По вух. Древните истории на Киче. Само небето съществуваше. В Месоамерика испанските завоеватели заварили множество народи. Течала година, 1519 от християнското летоброене. Ала там не познавали ралото, гранчарското колело, никакъв вид сухопътно превозно средство или товарно животно, от метали правили не сечива, а предмети за украса, или размяна и вършили човешки жертвоприношения. Тия особености в развитието на предколумбовото население очудили пришълците не по-малко, отколкото изключителните му постижения в астрономията, изобразителните изкуства, строителството, наличието на писмености и книги. Книгите представлявали дипляни от варосани листа, покрити от двете страни с изображения и знаци, които мълци на високопоставени личности умеяли да тълкуват. Писмената били свещени – достъпни единствено за избраници, предимно жреци, за това приемствеността в разбирането им секнала бързо. Щом посветените измрели, по-скоро след като били унищожени от великия бял човек, нямало кой да проумее причудливите обозначения. А и книгите били унищожавани, завоевателите богобоязливо ги горели, съзирайки в шарените дипляни ръката на лукавия. Сред стотиците и стотици индоамерикански народи, най-напреднали в културно отношение, били маянците. До нас са оцелели само три от книгите им, изработени с нишки от дървесни кори. През 16-то римско столетие в Месоамерика съществували многобройни писмени системи на по-високо или на по-низко равнище. Дори Олмеките, дали най-старата позната месоамериканска култура, възникнала около хилядната година. Перена е по земите на днешния южномексикански щат Табаско, разполагали с възможности за знаково обозначение в цяла Америка маянците имали най-развитата писменост, оставила още към края на Пето Римско или началото на 6 век дълги-дълги надписи, ако съдим по каменната плоча номер 31 в Тикъл. Днес се налага становището, че тя представлява съчетание от нефонетични пиктограми и идеограми и фонетични знаци, които се смятат за неразгадани независимо от успехите на отделни учени. Броят на маянските знаци по книги, каменни плочи, глинени съдове, стенописи, дърво, а според някои източници и върху кожа, се определя приблизително от 100 до 700 в зависимост от преценката, кои трябва да се приемат за еднакви и кои не. Маянската писменост не се четяла, а се тълкувала. Не била предназначена да улавя всичко изречено – а била паметоолесняваща. Посредством знаците отбелязвали митове, предания, обреди, исторически събития, родословия на владетели, изчисления на времето. Въобще онова, което било от първостепенна важност. Писмената напомняли на посветения същественото в тия сведения и реда, в който следват. Останалото от съдържанието четецът, по-точно тълкователят или разказвачът, допълвал възоснова на запаметени, устно получени познания по тия въпроси, в което бил нарочно обучен. Такава книга, памето улесняваща, сиреч от части четена, от части съчинявана, тълкувана, разказвана, възстановявана, ще да е била и по полвух, чийто първообраз изчезнал. Въпреки кладите, погълнали чудноватите листове през първите години след завоюването, Месоамерика продължила да създава своя книжнина, но вече по друг път. С подкрепата на духовници християни будни индианци бързо освоявали латиницата и пишели народните си езици, като тук там вмъквали между европейските букви и някои рисункови, пиктографски символи. Стане ли дума за маянска култура, в слуха ни отекват петен или копал, бонампак, ушмал, паленке, чиченица, тикал, тия имена на приказни градове, чиято необичайност – толкова изумила първите чуждоземци, че отдали тяхното въздигане на древни племена, дошли незнайно кога и как от други материци или на митични същества, а в съзнанието ни изплуват храмове и пирамиди, скулптури и стенописи, жертвоприносилища и гробници, безмълвни общочовешки съкровищници сред разкошните гори на юга. Но заговорим ли за книжнината на уния смугли дребни люде с коси и очите и черни, сякаш са от нощта преди сътворението на светлината, трябва да се отбием и в страни от тия дивни градове, да се изкачим сред високите земи на Гватемала. Там ваянията на каменни плочи, релефи, статуи, разкошат в строителството, точността в градоустройството са по-скромни. В майянската цивилизация приносът на високоземските обитатели е преди всичко чрез писмената, а в многоязичната индианска литература Кичанската заема важен дял както по броя, така и по значимостта на своите паметници, сред които изпъкват по пол вух и Рабина Лачи, единственото оцеляло в континента предиспанско испанско театрално произведение, драма-балет, записана заедно с музиката и в средата на 19 век, след повече от тривековно устно съхранение. Нека поясним, че обсегът на понятието «индианска литература», съответно маянска, науатълска, кечуанска и т.н е по-широко от художествена и включва също твърде разнообразни по естество текстове от помагала за изучаване на местни езици до исторически и други документи. Маянската култура е последица от над 2000-летните усилия на редица народи, съставящи разпростряла се на около 325 000 квадратни километра етноисторическа общност по земите на днешно юго Мексико, щатите Юкатан, Кинтана Ро, Табаско, източен Чиапас. Гватемала, Белиз, отчасти части Хондурас и Салвадор. Области от мексиканските щати Веракрус и Сан Луис Потоси принадлежат към майянското езиково семейство, но в културно отношение стоят извън него. Според различните учени, броят на майянските езици е от 26 до 30 на виж приложение 2. Така или иначе, днес няма съмнение, че те образуват семейство от поне 26 члена, подразделени в 11 групи. Тези езици, някои вече мъртви, но писменно засвидетелствувани. Съответствуват на народности, повечето от които са в Гватемала и водят началото си от общ корен. Относно местонахождението му, изследователите изказват различни предположения. Не е достатъчно възстановен самият прамански язик. Слабо е проучено и цялото семейство. Очевидно под майански е правилно да се разбира само общият първоезик на тия народи иначе трябва да употребяваме понятието в множествено число. По настоящем майянските езици се говорят от около 6 милиона души. Местните власти се отнасят презрително към хората, които ги владеят, и не си правят труда да установят точния им брой. Подобно начинание би противоречило и на стремежа да се постигне държавно единение въз основа на испански език. От друга страна, когато са двоезични, владеещите майянски често се срамуват да признаят това, и прикриват родната си реч. От общо трите милиона служещи си с индиански язици в Мексико, говорещите майянски са 1 милион и 200 хиляди. В действителност, броят им нараства чувствително, щом се прибавят и двоязичните. Днес един майянски язик се говори средно от 100 хиляди до 40 хиляди души. Най-разпространен е принадлежащ към едноименната група, заедно с цотохилски, какчикелски, успантекски и ачийски, а с най-ограничена употреба е маянско-мопанският. От 7 милиона и половина гватемалци, 54 на 100, владеят само маянски езици, а заедно с двоезичните близо 70 на 100 от населението разбира маянски. Почти 1 милион днес се изразяват на кичеански, говорещите как чикелски са 400 хиляди, колкото са и говорещите кекчийски, мамският език се познава от половин милион, юкатекските маянци са 700 хиляди. Между 1701 и 1703 г. жители на село Сан Томас, Чичика Стенанго, Сан Томас, Свети Тома, било прибавено от испанците. А още по-рано селото се наричало Чуила, предоставили на един монах ръкопис на кичеански език – но с латиница. Времето заличило имената на хората, които предали купчинката страници, както и това на техния сънародник, овладял изкуството да съхранява думи върху хартия. Пощадило името на удостоение с честа да получи редкия и скъп дар Франсиско Хименес. Този доминикански монах оценил значимостта на подаръка, преписал кичанския текст и го превел на испански, дори два пъти, веднъж дословно, после влагайки задълбочено тълкуване. Първообразът изчезнал и днес за такъв се приема преписът на отец Хименес. Пасомите от Чичика Стенан го направили възможно най-сполучливия избор, като подарили своята драгоценна книга на свещеника, който живеел в манастира край селото, човек ученолюбив, дори езиковет, автор на граматически и на исторически трудове върху кичански въпроси не се знае кой е написал книгата, която след време придобива известност като «Попол Вух». Предполага се, че авторът е бил от благородническо потекло, простолюдието нямало достъп до свещената предиспанска писменост. Някои изследователи смятат, че Попол Вух е дело на знатния индианец Диего Рейносо или на отец Вико, доминикански монах, други изказват мнението, че в създаването й са участвували повече от един автори. Общоприетото становище гласи – Ръкописът е творба на неустановен автор, или понеже не е оставил името си, само съставител. Проучванията доказват, че в книгата са преплетени три стила: разговорен, повествователен и молитвен, много близък до този на днешните кичански молитви. Които само кичанец по рождение би могъл да владее в тънкостите, изобилствуващи в текста. На първата страница четем, че някога съществувал предиспанският диплян, наречен Попол-вух по който високопоставени личности разгадавали миналото и бъдещето. Тия думи ясно оказват, че книгата, попаднала у Хименес, е създадена без пряка връзка с първоначалния, истинския, по пол вух, че неизвестният индианец е написал своето произведение, без да има пред очи първообраза. Навярно пропаднал при разрушаването на кичанската столица през 1524 г. По заповед на Педро Алварадо, отец Бартоломе де лас Касас, живял в Гватемала след 1536 г., установява, че кичанците притежавали свои книги и спъстреници иероглифи, но не е останал нито лист от кичански диплян, навярно, поради благочестивите усилия на военни и на духовници. Впрочем, за разлика от Египет и Тибет, където въздухът е пределно сух, влажният климат в Месоамерика също бил жесток враг на книгата все пак времето пощадило нещо от гнева на завоевателите. Кичански иероглифи стоят по каменни плочи, стенописи, релефи и чакат някой да изтръгне тяхната тайна. Знаците са различни от юкатанските и петенските, напомнят по-скоро откритите по южното крайбрежие на Гватемала микстекски и ноателски, но са по-стари от астекските, опирайки се на податки в самата книга, Адриан Ресинос твърди, че е била създадена между 1554 и 1558 година и по полухистиката приема тази датировка. Творбата не носила никакъв наслов, затова е позната с различни заглавия. Наложило се е по пол вух, но в обращение са и Чичика Стенангски ръкопис, Книга на съвета, Дъх на боговете, Национална книга на кичанците, Книга на народа, Кодекси на кичанския съвет. Маянистът Адриан Чавес не приема нито едно от тях, дори най-разпространеното тълкуване, че по пол Вух означава книга на съвета. Според него, заглавието трябва да се превежда книга за времето. Книга с събития История на Всемира под перото на незнайния си автор или съставител творбата излиза без дележ на части и глави те били въведени по-късно за да се улесни възприемането на трудния текст. Това разграничение се съблюдава в последвалите многобройни преводи на английски, немски, испански, френски. Откривателят и първият преводач на попол Вух Франсиско Хименес, роден през 1666 г. в Испания, прекарва по-голямата част от живота си сред гватемалски индианци. Когато умира, по всяка вероятност, през 1729 г., между неговите езиковецки и исторически трудове остава и тритомната съкровищница на какчикелския, кичеанския и цотохилския език – трите главни езика в Гватемала, които отецът прекрасно владеял писменно и говоримо. Той бил най-добрият познавач на кичеанската граматика, включва в своята история на провинция Сан-Висенте-де-Чиапас и Гватемала страниците на Попол-Вух – които ще видят бял свят три века след написването им, и то далеч от родината. Хименесовият превод, който и досега е ключ за многочислените преки и косвени преводи, излиза през 1857 година в Виена. След 4 години се появява френският, отпечатан заедно с кичанския текст на Абат Брасьор Дю Бурбур. последният испански превод е от 1955 година. Дело на Дора Бургес и Патрисио Шек Изданието е предназначено за кичанското население и е двоязично, в сравнение с този на Адриан Ресинос, 1947 година. Преводът на Бургес и Шек е доста по-достъпен, но липсата на обяснителни бележки го прави почти неизползваем за нечетящия кичански. Най-добрият немски превод е на Шоуце Йена, 1944 година. От 1971 година е най-сполучливият английски на Мънро Едмансън, за най-хубав френски се смята трудът на Жорж Рейно. 1925 г. По Пол Вух е най-известният в света индиански текст. По значение му съперничат само майянско-юкатанските пророчески книги Чилам Балам. Но в отличие от неразбираемите за неподготвения Чилам Балами, кичанските страници, изглеждат едва ли не чисто художествено четиво, и може би най-подходящото начално вникване в голямата индианска проза. Нерядко текстът е наричан Майянската Библия. Вън от очевидната несъстоятелност на подобна съпоставка, трябва да отбележим, че няма никакви доказателства да е бил разпространен сред други народи, да е бил общомайянско достояние. В попол вух се съчетават и преливат два дяла, митичен и исторически, а в тях се вплитат и случки, с определено художествено звучене. Първият дял обема най-цялостно запазените индиански митове за сътворението, вторият излага до някъде общомаянската и предимно кичанската история. В трета част на книгата се разказва за създаването на човека и за пътуването, което предците извършват до окончателното установяване на кичанците в Гватемала, до насилственото покръстване, всички майянски народи били многобожни, а у някои, включително окичанците, съществуващото убеждение, че едно върховно същество, невидимо и извечно, е създало всемира, а останалите божества са негови изяви клоняло към еднобожие. Обикновено представата на кичеанците за техните божества била дуалистична, по-точно смятали, че всяко съдържа редица двойствености, че всяко е едновременно добро и лошо, младо и старо, мъжко и женско, и тъй Не бива да буди недоумение, ако в един случай божеството се изявява с една от същините на своите двойствености, а в друг с противоположната. У Умаянците верските обреди били едновременно езотерични и екзотерични, т.е. една страна от извършваното била понятна само на посветените, а друга била предназначена за простолюдието. Подобна двуделност крие и свещеният по пол Вух който позволява да извлечем съществени наблюдения относно кичанското разбиране за миросътворението, за происхода на човека, за връзките му с хода на живота. В този смисъл, една бегла съпоставка с християнските възгледи би била опорна точка. Според кичанското повествование, Вселената е дело на несътворен Бог, който преди да пристъпи към светосъздаването, се подразделил на божества, негови части, без някой от тях по-отделно да е върховното божество, наречено Сърце на небето, още Тохил, Гукумац, Кукулкан, Кецълкуател. Затова в текста се натъкваме на озадачаващи изрази, в които две или три лица говорят като едно или обратно. Маянското мислене вижда в сътворението пряко участие на божествата, образуващи в съвкупността си сърцето на небето. Върховното същество е творецът в истинския смисъл на понятието, само то е способно да извежда в битие от нищото – а подразделимите му божества са негови частни изяви, негови помощници. Според християнското учение, Бог съградил света сам, без каквато и да било помощ, или са участници. Сътворението било завинаги непроменимо, макар Всевишният да се явява като отец, син и свети дух отсъствува разделението на труда. Сътворяването на майянския свят е за дружно дело, в което се впрягат както сърцето на небето, тъй и неговите разчленени съставки макар за тях да е отредено по-мало важното до направата на нещата. От тук и името му – образовател, както бе преведено на български след дълги колебания, дали да бъде предпочетено то или равностойните му строител и устроител, защото по-отчетливо изпъква мисълта за форма, за образ, както е на испански. Въпреки иерархизирането и единоначалието, сътворяването не е самотен труд а последица от дружно мислене и действие. Кичанското върховно същество се съветва с божествата, които го съставят, християнският бог нито се допитва, нито поверява някому до изграждането на света. Велика отеха за християните е, че светът съществува вечно, както е разпоредил Всевишният, но е оставил хода на Всемира извън кръга на човешките възможности. При кичанците и въобще при маянците взаимовръзката богове, свят, хора е напълно различна тяхната космогония е по-своемо човекоцентрична. Или поне може с увереност да се приеме, че за маянците вървежат на вселенските работи, зависи много и от тях, хората. Още преди да сътворят земята, когато размишляват за живота, за виделината, как да съмне, тепел и го се питат кой ще произвежда храната, сиреч, кой ще ги изхранва. Боговете предявяват две изисквания към още несъществуващия в задоволителен вид човек да им се прекланя и да ги храни. Последното е изключително важно в отношенията богове. Хора, Вселена, то поставя боговете и Вселената в зависимост от човека, нещо непостижимо в същата християнска верига. За да съществуват маянските божества, трябва да бъдат хранени и издържани с приношения от просто смъртните си създания. Тъй като и животът, и съдбата на Вселената са направлявани от боговете, следователно също зависят от хората, посредством изхранването на безсмъртните. В християнството нито Бог, нито небесното му воинство, нито Вселената, нито животът не зависят от Богомолеца, лишен от каквото и да било съучастие в вселенските дела. Извън човешки, над човешки, той е безсилен да влияе върху тях. Както не е случайно е казано, всичко е в Божиите ръце, християнството е абсолютизъм по отношение изключителното съсредоточаване на вселенската власт само в Бог. В този смисъл, маянският възглед отрежда на човека несравнимо по-голяма отговорност за хода на световните дела, защото именно той предоставя на боговете жизнена енергия, храна. Отделен въпрос е, че цената за този човекоцентризъм е прекалено висока. Човешки жертвоприношения, човешка кръв – тъкмо нея искали боговете. Сякаш в замяна на това на маянеца, който макар също подвластен на божествата, чрез издържането им е крепител и двигател на всемира и живота, е отнета християнската увереност, че съществуването на света е сигурно. Смъртта тегнела над маянците много по-осезаемо и злокобно, отколкото над християните, за които тя е просто преход от тленното към нетленното, тя е лична и не поставя под заплаха съществуването изобщо на живота, на всички люде, на всемира. Доколко силен е бил ужасът от цикличната, при това явяваща се в един човешки живот, само през 52 години, възможност за свършек на времената, говори фактът, че съседните мешики, неправилно наричани след заселването им фаналък астеки, извършвали жертвоприношения с хора, пласкани от страха да не би времето да секне и светът да спре на народи щедро проливали човешка кръв, умешиките имало нарочен вид бойно действие – цвет на война. Виж преведения на български разказ на Хулио Кортасар «Нощта възнак», което целяло единствено лавенето на пленници за жертвоприношение. Обикновено отваряли субсидианов нож гърдите на живия нещастник и изтръгвали сърцето му, но засищали божествата не само по този жесток начин. Маянците си пускали кръв, чрез обождане на лактите, ушите, езика, дори половите органи. Човешката кръв била енергията, движеща всемира. Сътворението у маянците преминава през допитвания, съмнения, провали. Дори направата на животните носи разочарование на боговете. Усилията им горските твари да проговорят и почтително да ги призовават, остават неуспешни. Християнският бог създава животните и човека без колебание и умуване още по-малко допустима е мисълта за неуспех. Сътворението е осъществено наведнъж и безпогрешно. Към животните маянските божества предявяват по-високи изисквания, отколкото християнският създател. Не е само човек, но и останалите живи същества трябвало, според първоначалния замисъл, прекършен от несполуката, да възхваляват сърцето на небето. В сравнение с животните създаването на човека при маянците е още по-трудно и мъчително. Божествата направили плътта човешка първо от пръст, от кал, ала създанието излязло меко, неустойчиво, немощно, неподвижно, а и макар да говорело от начало, нямало разум. И боговете собственоръчно го разрушили. При втория опит да се направи човекът било използвано дърво, от дърво били издялани кукли, които приличали на хора, приказвали, населили земната повърхност, народили челят. Ала дървените кукли, първите човеци, според кичанската митология, нямали нито душа, нито разум, най-вече не почитали твореца и образователя, поради което изпаднали в немилост и били унищожени с потоп. При третия опит изборът на градиво паднал отново върху растение. Но и сега създанията не мислели, не говорили и били отдавени с дъжд от смола, животните и предметите ги наказали за лошото им държане. Те все пак оставили диря. Маймуните. При последния четвърти опит да бъде изведен в битие, човекът била използвана царевицата. От бяла и от жълта царевица била направена плътта на първите люде, от които започва кичеанското племе. Четирима били първите човеци. Баламкице, Баламакап, Махокутах и Кибалам били все мъже, и излезли сполучливи, ходели, говорели, почитали боговете, били разумни, ала техните създатели пак останали недоволни, пак не постигнали онова, което искали. Видяло им се, че хората им се изплъзват, че знаят повече, отколкото им се полага, нима ще съперничат на безсмъртните. И ограничили техните умствени способности. Едва тогава били изведени в битие четирите съпруги на четиримата първи мъже. Всичко това ставало в мрачина, не се било появило още нито Слънцето, нито Месецът, нито звездите. Според мита за сътворението в Попол Вух, първо съществувало небето, после е упоменато и морето. Сиреч, небето и морето са първо елементите на сътворението. Те били неподвижни, в покой. Миросъздаването изхожда от покоя, от реда, становище, естествено за маянците, у които било силно застъпено рационалното начало, характерно за една толкова напреднала в математиката и в астрономията общност. Не хаосът, а редът стои в изначалието на маянското вселенознание. В кичанския мит, земята се появява след небето и водата. Била потопена във водата и оттам изниква по силата на словото. Не му е приписано магическо въздействие, то действува. След планините и долините били създадени растенията и животните. Любопитно е да се отбележи, че маймуните произлизат от човека, от един пропаднал опит да бъде сътворен човекът и че не се посочва от каква материя били направени животните. Човекът е завършекът и венецът на миросъздаването. Появява се в тъмнината, когато цялата природа тъне все още в непрогледност. На светлината не е отредено първо поред място, както е в християнството. Творческите усилия на божествата започват с изваждането на земята от водата, не включват създаването на небето, водата, земята. Очевидно, според кичанската космогония, боговете създават не Вселената, а част от нея, да речем условно, природата. Впрочем, въведението на Пополвух, на другия, истинския Пополвух, казва, че небето и земята също били образувани. Може би в унищожената книга космогоническият мит е бил по-различен и е обхващал небето и земята не като готови елементи, да обърнем внимание и на други особености в майянския възглед за възникването на света. Чичика Стенангският ръкопис даже не намеква за каквато и да било борба с природните стихии. Няма никакво противопоставяне нито между самите божества, както е в някои митологии, нито между природни сили и богове. Кичанските първосъздатели са единодушни и действуват съвместно. Макар по пол вух да упоменава първо небето – а после водата, основното градиво в светосъздаването е именно тя. В нея стоят първородителите, обгърнати от виделина и покрити с зелени пера. В своя труд, свещената вселена на змията у маянците Мерседес, Делагар са тълкува тази подробност като указание, че пернатата змия, наречена от кичианците Гукумац, кукулкан у маянците, кецалкоата у налатълците, е не толкова едно от божествата. Колкото жизнената им енергия, представена от водата. Мексиканската изследователка прибавя, че водата на сътворението се символизира от змия или змей в много други космогони. Някои тълкователи виждат последния начин разпределението на труда в кичанското сътворение. Върховното същество прехвърлило своите възможности върху съставящите го божества и се ограничило по-скоро да надзирава и да ръководи действуващите. Относно Слънцето ще отбележим, че то не е създадено от боговете, поне митът не обяснява как е възникнало, а се задоволява да оповести, че е изгряло. Не е казано нито кой го е направил, нито как. Той излиза на бял свят много късно, след като земята е извадена от водата, след образуването на планините, долините, ручиите, растенията, животните, човека. Появява се едва след четвъртия, последен и сполучлив опит на боговете да направят човека. А между тия опити лежи много време. Може би главното небесно светило, идва след човека, защото тази последователност отговаря на човекоцентричния маянски възглед за устройството на света. В цялото миросътворение най-трудното е направата на човека. Нищо не отваря толкова работа на боговете, колкото човекът. За тях е по-лесно да издигнат земята над водната повърхност, отколкото него да създадат успешно. Слънцето грейва едва когато боговете са създали не само четиримата първи мъже, после техните четири съпруги, но и когато са се намножили потомци и племената са установили местоседалищата си. Ще рече, миросътворението е извършено в непрогледен мрак. Християнският Бог твърде рано казва да бъде светлина и в този смисъл библейското сътворение е светло, а в кичанското тъмнината царува дълго и предълго. Слънцето се ражда, когато индианците извършват нарочен обред и му принасят благовоние. Сиреч, неговата поява се дължи на човешката намеса, воля, отново изпъква човекоцентричността на маянското мировъзрение. Не е първото твърдо тяло, извисило се на кичанското космогоническо небе. Преди него изгрява една звезда, зорница. Веднъж заело мястото си сред небосвода, не подхваща своя път, а стои неподвижно. Съсредоточен в човека, митът не разкрива кое и как задвижва слънцето. Кичанците и въобще маянците имали четиристранна представа за света. Още в предисловието срещаме заложена идеята за четириделно устройство. Небето и земята били разделени на четири, четири били аглите, четири били краищата, четири били основните посоки, четири били пътищата пред отиващите в Шибалба. Червен, черен, бял и жълт, според всяка основна посока. Четирима били първите човеци, четирима били водителите, оглавили преселението от Мексиканския залив до Гватемала. Четири били главните божества Цакол, Битул, Алум, Кахолом, съставящи върховното същество, сърце на небето, управляващи четирите агли на Вселената. През 16 век Маянският Всемир бил съставен от три отвесно и четири водоравно подредени големи области небе, земя, подземен свят четири основни посоки. Кичеанците наричали подземния свят Шибалба, а юкатанците Метнал. Те били сходни, обитавани от божества, които вредели на хората, като ги разболявали или им отнемали живота. Още няма единно мнение какво точно е било Шибалба. В това подземно царство на злите сили, за което някои изследователи уточняват даже на кое място, сред високите планини, се е намирал входът му. Едни виждат нещо, наподобяващо християнската преизподня, други – поредица от изпитания, през които трябва да минат умрелите. За по-доброто възприемане на целия дял свързан с шибалба. Нека е оподобим условно и на двете, подземен пъкъл и мъчилище за покойници, но с оговорката, че става дума за една от многото брънки, за сега още невъзстановима, които и берийският меч и верският фанатизъм са изтръгнали от индоамериканските култури. Премеждията на победените Хун Хунахпо и Укуп Хунахпо и на отмъстителите за смъртта им, техните синове Хунахпо и Шбаланке се разглеждат като борба между злото и доброто и крайното възтържествуване на доброто. В преносен план се тълкува и играта на топка. Двамата братя не случайно отиват на небето след победата над господарите на Шибалба, някои ги отъждествяват със слънцето и зорница. Нека забележим, че усилията на боговете да направят човека се овенчават с успех едва когато откриват подходящо градиво. В крайна сметка, невърховната повеля – Небожественото духване, обославят въжделената сполука, а царевичното брашно. Казано иначе, не духът, а материята е решаваща. Това не означава, че в кичеанския мит е подценено съзнанието. Напротив, именно разумът е главното мерило на боговете, дали творението им излиза добро или лошо. Нещо повече, умът ги плаши, кара ги да виждат в своята рожба нежелан съперник в разбирането, в проницателността. Християнският Бог създава както небето, така и земята. В Библията единствено за водата не се казва изрично, че е Божие творение, Божият дух се носел над водите. Съпоставено с Всевишния, Маянското върховно същество е с по-ограничени възможности или намерения. Миросъздаването у християните оставя впечатление за абсолютното всемогъщество на Господ, Идващо от бързината и непогрешимостта му. Той е извисен непостижимо. Отредено е изключително място на Словото. Преди да пристъпи към създаването на каквото и да било, Бог изрича думи, с които изразява волята си. И пак до Словото прибягва след сътворението, за да назове нещата и да ги благослови. Кичанският мит не показва миросъздаването тъй стройно, лесно, бързо, непогрешимо. Ролята на Словото като творяща сила е по-малка, но в замяна на преден план са изнесени обмислянето, съветването, а всемогъществото е чувствително по-неизявено. Поради тия различия, съмнения, колебания, неуспехи, сътворението в попол-вух изглежда по-човешко, ако вземем предвид, че на простосмъртните е по-присъщо да грешат и да лъкатушат в постигането на своите предначертания, отколкото на безсмъртните. Любопитна отлика е, че вместо обичайната двойка мъж и жена първите кичиански люде са четирима и то мъже, съпругите им биват извикани за живот допълнително. Не трябва много въображение, за да се предложат тълкования от рода на тия, че се подчертава първенствуващата роля на мъжа, нещо съвсем естествено в онова общество, че първите хора са четирима, тъй като маянците имали четиристранна представа за света. Но с по-голямо основание изследователите съзират в митическите четирима човека исторически личности, предводителите, оглавили кичеанското преселение. Възможностите, които Попол Вух разкрива за възстановяването на древната история на маянците, още не са изучени до край. Маянската история обхваща три епохи, предмаянска епоха до 4 век от НЕ, е. стара, 317 987 г. и Нова империя 987 1697 г. Първата империя процъфтявала в Петен и в Чиапас, а втората, на полуостров Юкатан, където тия народи се преселили след чувствителен упадък, започна вероятно в началото на X век. Културата им се развивала в досек с други индоамерикански култури. Най-вече на толтеките и на мешиките. Толтекското въздействие върху маянците е пряко свързано с Кецалкуател, великия владетел, жрец, цивилизатор и бог, който през 10 век напуснал престолния Толан – Тула и отишъл в новата Маянска империя, където придобил изключителна слава под името Кукулкан. Акичанците и какчикелите го знаели като Гукумац и накшит. Сред кичанците влиянието му било толкова голямо, че, както проличава в попол вух, самодръжците им предприемали пътувания на изток, в Юкатън, за да бъдат облечени във власт там. Кичанците основали своя държава между 1200 и 1300 година. Произхождали от маянците на новата империя, вече смесени с толтеки. В първите три десетилетия на 15 век установили своята последна столица сред високите земи на Гватемала, и я е нарекли Комарках. На латълското й название е от Атлан. Там дошли от север, от земите на днешните мексикански щати Веракрус и Табаско, движейки се по край Мексиканския залив и прекосявайки после Юкатан. Затова в Пополвух се разказва за прехода, пълен с изпитания, на кичеанци, тамубовци и лукабовци от изток. Според същия източник, Какчикелите чикелите извървели заедно с кичеанците пътя от Тулан до днешните си земи в Гватемала и до края на 15 век живели съвместно, а после уредили своя държава. На Комарках било отсъдено да остане столица около век. През първата половина на 16-то римско столетие от владенията по земите на Гватемала най-силно било кичеанското. Близо до град Мексико и до сега се издигат развалините на Тулан основан около 900 г. чиято култура, 9 римско 12 век, е дала много на месоамериканската. Според Попол, Вух, майянските народи се разселили от Тулан. Исторически това е невярно, в народната памет толтекското предание е изместило действителното първоначално местонаходище на хората, които по-късно се именуват кичеанци, рабинали, какчикели и пере. Осезаемото въздействие на туланската култура върху майянската нова империя е карало някои изследователи да привеждат съображения, целящи да докажат, че Попол вух е толтекско произведение. Привеждали са се следните доводи. В книгата средоточие на маянското разселване е Тулан. Боготвори се толтекската перната змия. Жреците и жертвоприносителите са яки, сиреч мексиканци. Жертвоприношенията следват примера на северните съседи и други. Но това са вторични напластявания, също както през X век. Тотеките то влияят върху маянците, без да променят същината на тяхната култура. Ако тръгнем в обратна последователност през онова, което в крайна сметка е изкристализирало под перото на незнайния автор или съставител, ще стигнем до един предполагаем, иероглифен, предколумбовски, истински попол-вух. Допускайки неговото съществуване. Непосилно е да определим датировката му, но с положителност може да се приеме, че тя ще се вмества в хронологическите рамки на християнската писменост. Някои изследователи прекрачват отвъд въросаните листове на дипляните и твърдят, че текстът, поет от шарените писмена, се е родил много преди тях като епическа поема и към нея после били прибавени нови неща. Адриан Чавес отстоява мнението, че поемата е възникнала преди 40 века, и е била предавана от уста на уста до съставянето на писмената. Не само Чавес вижда в тази свещена книга предписмена драматическа поема. Изявеният майянист Мънро Едмансън преведе на английски целият Чичикастенангски ръкопис в стихове, за което е опрекван в крайност. Според някои учени съотношението между стихове и проза е едно към десет. Швейцарският антрополог Рафаел Жирар, без да стига до 40 вековна давност, също изразява убеждението си, че в тая творба е залегнало най-древното свидетелство за човешката история. Тук е мястото да отбележим, че кичианският текст, независимо кога и къде се е зародил устно, е бил прехвърлен върху хартия в колониално време, и макар като цяло да остава несъмнено чужд на европейското мислене, все пак тук там съдържа леки християнски наноси. Тяхното присъствие изисква предпазливост в намирането и прокарването на бързи и лековати успоредици спрямо други космогонии, митологии, народни творчества, за да не подведат към погрешни изводи относно, например, всемирния потоп. Вавилонското стълпотворение и прочие библейски събития. Отсяването на християнските наноси може да стане единствено възоснова на проверка за тяхното отсъствие в други индиански източници, предания, поверия, археологически сведения. Звезда, звезда, звезда! Може би защото световното внимание е привлечено много силно от блестящите постижения на майянците в областта на знанията и изкуствата. Едно упростителско европоцентрично схващане ги окачествява като гърците на Америка. Може би защото по време на завоюването вече са били превалили своя възход но в очите на европееца те минават за търпеливи покорни. Истината е друга. Воинствуващите мешики принудили толкова народи от Тихия до Атлантическия океан да им плащат дан, били разбити бързо-бързо от жадните за злато испанци благодарение на психическия срив, предизвикан вратта на Монтесума от вярването, че трябвало да се бият неспросто смъртни хора – а са завърнали се богове. Духовно изтънчените миролюбиви майянци оказали много по-продължителна и упорита съпротива. 60 години били потребни за сломяването на юкатанците и цейският народ бил победен едва през 1697 година, а гватемалските индианци не са сложили оръжие до ден днешен. В началото на 20 век била потушена тъй наречената Кастова война, избухнала през 1847 година. Броженията започвали по времето, когато Съединените щати заграбили ни повече, ни по малко от 2 милиона и 400 хиляди квадратни километра мексикански земи, 55 на 100 от площта на своя съсед. САЩ насърчавали отчаяните от нищетата и безправието маянци, въоръжавали ги, надявайки се да откъснат от Мексико и полуостров Юкатан. За 60-те години Кастова война, били избити 300 000 майянци, И те като дедите си имали в далечна Европа славата на търпеливи покорни люде. По настоящем кичеанците наброяват, както посочихме, близо милион и живеят предимно в едноименния окръг, киче с главен град Санта Крус, издигнат на мястото на Сринатия през 1524 година. Кумарках. За да смажат борбата на свободолюбивите и непокорни индианци, Ватемалските военни прилагат, между другите, мерки и насилственото изселване в образцови села, чието название не случайно напомня за системата на апартейт в Южноафриканската република. Мнозина бягат зад граница, предимно в Мексико, за да спасят живота си. Политиката на методично и жестоко народоистребление засяга както броя на говорещите кичеански, тъй и разпределението им. Поради тази драматична причина кичеанският звучи и извън окръга Киче и извън Гватемала. За нас всичко майянско идва прекалено отдалече, прекалено съсредоточено в едно от колешно величие. Но Маянската култура не е нещо, съществувало единствено в отдавна миналото и завинаги изчезналото. Унищожавана и унижавана отявлено или прикрито, тя е жива и днес. 6 милиона души говорят сега езиците на хората, въздигнали самобитни градове и селвата, несравнимо повече са уния, които вече говорят друг език, но в жилите им тече майанска кръв. От 1954 г., когато в Гватемала бе извършен продажнически преврат срещу правителството на Арбенс, са убити или изчезнали над 150 000 души. Повече от 250 000 са принудени да избягат от родината си, а други 150 000 насилствено преселени в гетообразните, образцови села. Ватемалският народ води героична въоръжена борба, в която кичанците заемат челно място. И ако за нас, по пол вух, е чудновато полупонятно четиво, за тях, които от четири века не са се примирили с участта на поробени, онеправдани, то е знаме в съпротивата. На тях, днешните потомци на митическите герои Хонахпо и Жбаланке, победили кървавото подземно царство Шибалба, на кичанците и гватемалците, които северноамериканските монополи не могат да купят. А продажното оръжие на техните марионетки не може да надвие. С обич и вяра посвещавам този превод. Румен Стоянов. За българския превод на Попол Вух. Попол Вух бе преведен на български от испанския текст на Адриан Ресинос 1886-1962 година. По-точно от 7 1964 г издание на превода, който Ресино се извършва от кичанския ръкопис и издателство Фондо де култура економика, отпечатва в град Мексико за пръв път през 1947 година. Трудът на гватемалския учен, вече 40 години, след появата си продължава да е най-отвърденият пряк, испански превод на Попол Вух. Непрекъснато търпи при издания, и е най-широко използван от обикновени читатели и от изследователи. Седмото издание се различава от първото по това, че през 1964 г. са отпаднали някои обяснителни бележки и вместо увод и обширен предговор е поместен доста по-кратък встъпителен текст. Не използвах обясненията към първото издание, защото съкръщенията в тях са били направени приживе на ресинус и вероятно той самият е намерил основания да ги възприеме като окончателни за многобройните по-сетнешни издания. Бележките на Ресинос към седмото издание запазих непокътнати дори в случаите, когато изискват очевидни промени или допълнения с оглед нуждите на българския читател или новите сведения, с които разполага днес маянистиката. Това бе най-почтеното, което можех да сторя, каквито и добронамерени усилия да положих. Всяка моя намеса в тях би означавала разтури къща, и направи колиба. Щом не знам кичеански язик, не е по силите ми да съставя по-добри обяснения от ресиносовите. За да уважа неговия труд и за да не си приписвам несъществуващи заслуги, предпочетох да прибавя нови бележки със съответно обозначение, предвид необходимостта на българина от много повече опорни точки за един по-задълбочен прочит. Отколкото на гватемалеца, на мексиканеца, или въобще на испано-американеца. А дори за отвъдморския читател, несъмнено облагодетелствуван от познаването на своята или близка немо действителност, тълкованията към въпросното издание са твърде оскъдни, особено за повзискателното око. При изготвянето на бележките съм ползвал главно разясненията, които друг гватемалски учен, Агустин Естрада Монрой, е приложил към преиздание на класическия «Първия превод на Франсиско Хименес» издателство Хосе де Пинеда, град Гватемала, 1973 година. Основната мисъл, от която се ръководех, работейки над Попол Вух, бе, че това е книга, повеляваща да бъде пресъздадена с пределна точност, която обаче да не е в ущърп на поетичността, още по-малко да се прибягва до каквото и да било разхубавяване. Ала аз тръгвах не от първообраза, а от испанския превод. И непрекъснато ме тързаеше съмнението, подхранвано от други преводи, как ли ще е това или онова на кичиански. Усещането, че се движа опипом, на ни ставаше непоносимо и ме принуждаваше да прибирам страниците в чекмеджето. Единственият изход се оказа да вървя колкото може по-близо до Ресинос. нос. Не исках да изпадам в самоволности, каквито ме очакваха в случай, че се отдалеча неоправдано от неговите думи. А нямах пряка връзка с първообраза, впрочем трудно разбираем дори за уния Чийто роден език е кичанският, ала не притежават здрава филологическа и палеографска подготовка върху негова основа. От друга страна, както отбелязахме, авторът или съставителят на Чичикастенангския ръкопис на много места съзнателно е предавал неясно съдържанието на текста, който като цяло ще продължава да бъде обект на задълбочени проучвания. Стремях се да работя по превода на този исторически паметник със съзнанието за неговата изключителна ценност като източник на сведения от първа ръка за маянската, месоамериканската и предиспанската култура, изискващ пренасянето на друг език да става с пределна верност, както спрямо всяка дума по-отделно, така и спрямо смисловите единици, които думите образуват. Поради това съм се придържал и към съображението, че доколкото е възможно, по пол вух не бива да се осъвременява, което в дадения случай – ще рече да се осъкати постройката на първоначалния изказ, тъй както е оцеляло Ресинус. Не ми даде сърце да се презастраховам стилово, заглаждайки първичната хубост на тия дошли от тъй далечно време и място словесни построения. И в името на някакви уж общо задължителни предписания да преиначавам изрази. Не мисля, че изречение като укуп какиш» имаше едно голямо нансово дърво, чието плод беше храната на укуп. Какиш звучи грозно заради повтореното собствено име и трябва да се пипне, само защото стои в страни от царския път на оная презастраховаща стилистика, чието прокрустово ложе би отрязало второто лукоп Какиш», заменяйки го с местоимение. Не мисля, че изречение като улавяха някого, когато вървеше самичък, или двама, когато вървяха, и не се знаеше кога го улавяха, и веднага отиваха да го жертво принесат пред Тохил, Яо и Лиш, е толкова непривично и невъзприемливо за нас, че трябва да се оправя. Мисля, че е по-трудно да се опази привкусът на далечност, на чуждост, а езикът ни с възхитителните си възможности го позволява, отколкото текстът да се нагоди към неоправданото и страхливо на български да звучи добре. Щом стигна жената пред старицата, рече жената на бабата, че те море си нос. Ясно, би могло да се избегне повторението на жената, или да се замени бабата си, ала едва ли би трябвало да го променям, след като и Ресинос нос го е запазил в превода си на испански. А що ме възможно в съвременния испански, няма никакво основание да не е възможно и в съвременния български. И като рече каза, срещаме в старобългарската книжнина. Нима би трябвало да се редактира. Познавачи твърдят, че Попол вух е един от най-старите паметници на човешката мисъл, предаван свекове от поколение на поколение. Преди да бъде записан, а някои го възприемат дори като първия по древност. Така или иначе, несъмнено е, че тук обичайните съображения за гладкост на езика са неоправдани и гръпавостта на първообраза е задължителна и в превода. По Полвух не е четиво за любители на салон на езикова изящност. Честите, едва ли не прекалени повторения, които съм запазил изцяло, са част от художествения похват паралелизъм, характерен за кичеанската творба. И би било повече от неуместно да се посегне на тях. Още от самото заглавие на тази книга Кирилицата постави въпроса как да се изписват индианските имена. Когато се превежда с латиница, затруднения от такова естество няма или са значително по-малки, защото обикновено думите запазват вида, който имат на кичеански и на испански. И все пак езиците, ползващи латиница, се оказват понякога доста по-неточни. Една унгарска полска, шведска дума на испански се пише както в оригинала. Ала често не се знае какъв е нейният правилен изговор. Кирилицата изисква възможно най-голямо оточняване между знак и звук. Трудностите в случая проистичат от буквите H, V, X, Z, застъпени и в испанския, и в кичианския, но с различни стойности. Според испанските правила, по пол вух би трябвало да се чете по пол Както може погрешно да се чуе у някои неосведомени испанско говорещи. Обаче възприето е H в кичански думи да бележи звук, равнозначен на българския Х. Оттам у някои познавачи вместо общоприетото Попол Вух срещаме Попол Вуй, Попол Буй, Попол Вуй. В испанския текст Махоцутах подвежда незапознатия да го произнася Маукута, докато правилното е Махукутах. В кичански думи буквата Y бележи българския звук У, следователно Попол Вух е правилно да се чете попол ух. Затова можем да го видим някъде и като попол уй, ПОПОЛВУЙ. Попол в кичански език буквата X не трябва да се чете по испански като нашето касе, а като шък с пияцоц е шпякок. В никой от поне 26-те езици няма звук за. Поради това, макар в кичански имена да е застъпена буквата Z, употребявана, и днес по наследство от колониалния испански, действителната и е равнозначност на български ес, а не за, например, зипацна, есипакна, а не зипакна. На български предадох имената съобразно звученето им на кичиански език, поради което вуцупцаме е лукупкаме, хунхунахпо е хунхунахпо, хорацан е хоракан, за коия е сакия, увила е уила. Единствено изключение допуснах спрямо заглавието. Вместо правилното кичанско по пол ух, то си остана по пол вух, защото именно така е придобило световна известност. Двойните съгласни в налателското цумаоли или в кичанското зад Предадох с по една буква, както изисква българската традиция. Още повече, че само в един маянски език, мамски, съществуват шест фонеми К, които можем да предадем на български само с неуместна тук фонетична транскрипция. Впрочем, в кичанския фонемите К са четири. Собствените имена преведох според текста на Ресинос. В преводи от първообраза се срещат по-големи или по-малки различия, употреба на други букви, допълнителни знаци, сливане, разделяне на думи. Бургес и Шек изписват имена като шпиякок, шмукане, шбаланке и прочие без улесняващото изговора на испански язик начално както е Оресинус, Икс Пияцуц, Икс Муцане, Икс Баланкое, а така е и у Франсиско Хименес, сиреч в запазения препис на първообраза. В тези случаи българският превод също се е съобразил с нашите фонетични норми. Ударението в кичанския език има постоянно място, върху последната сричка. Затова не съм го отбелязвал писменно в имената. По пол вух би трябвало да се произнася поп, ол, у, ух. Не съм обозначил ударението и в нолателските думи в тях то пада неизменно върху предпоследната сричка. Обяснителните бележки указват кои имена са на Латолски. И понеже останалите са кичиански, става ясно къде стои правоговорното ударение на всяко име. Изхождайки от друга традиция, чужда на съвременния български, Адриан Ресинус предава с главна буква редица имена, някой от тях звания. Господар, Галел, Ахпоп, Ахпоп Камха, Ахцикоинак и други когато не са част от лични имена, привел съм ги в съответствие с нашите изисквания, отреждащи в случая малка буква. Ватемалският маянист е отличил с курси в собствените имена, както обяснените от него, така и оставените без пояснения. В българския превод това е избягнато с мисълта, че не подпомага освояването на материала, нито го прави по-прегледен. В текста всички добавки в скоби са на ресинос. За улеснение на читатели, имащи достъп до пополвух, или до книгописа за него на латиница. И за по-голяма точност в бележките към всяка обяснена дума е поставена нейната съответка, както е изписана в оригинала. Маянските езици, включително кичеанският, разполагат с граматически залог, който отсъства в романските и в славянските. По значение стои най-близо до познатите ни страдателни залози и е много използван. По тая причина Ресинус прибягва твърде често до страдателни глаголни форми на български в повечето случаи са употребени действителни, защото подобна честота е необичайна за нас. Тълкуването на собствените имена е трудна задача, тъй като ономастиката на кичианския език е неразработена, ресинус не случайно е крайно предпазлив. Поради това, че Попол Вух е бил записан с несъобразена с фонетичните особености азбука, много от тънкостите са се изплъзнали в приблизителното улавяне на звуци, внасяйки възможности за разнопосочно и противоречиво разчитане на съставните имена. Нещата се осложняват и поради обстоятелството, че подобно на други свещени писания, в тази книга имената на божества или свръхестествени същества са нарочно недостъпни или с объркващи значения. Но днес основната пречка за разчитането им е липсата на ономастични изследвания и въобще непроучеността на кичеанската култура. Съзнавайки наличните опасности, все пак предпочетох да прибавя към сдържаните бележки на Ресинос някои от ономастично разточителните на Естрада Монрой и настоящият превод се придържа към разчитането на собствените имена. Съображенията бяха следните. Естрада Монрой прави своите тълкования 30 години след Адриан Ресинос. Това предполага възможност за по-големи сполуки в ономастиката на кичиански език. Ако четящият испански поиска да узнае значението на едно или друго име, би могъл да ползва обясненията на Ресинос, на Естрада Монрой или на друг учен. Макар, че въпросното издание е трудно достъпно извън Гватемала и широките кръгове, се задоволяват с предложеното от Ресинос, възможността да се надзърне отвъд кичианските имена е по-реална. За нас тая врата е плътно затворена. И в близко бъдеще единственият път да стигнем до някакви тълкования, добри или лоши, на тези имена, ще са бележките към настоящия превод. На тях обаче трябва да се гледа не като на окончателната дума на маянистиката, а като на податки, като на по-добре малко, отколкото нищо, като на тръгване, а не стигане. В едно съм убеден. Ако в научно отношение трябва да подхождаме внимателно към някои от приложените ономастични разчитания, от поетическо гледище те обогатяват текста защото позволяват да доловим образността на кичанското светоусещане и пределната сбитост на езика. За нуждите на този превод и въобще за едно по-трайно боравене с нови за нас понятия се наложи да се съставят думи. Тъй като въпросът е принципен, ще обясня как съм поступил. Българската култура и българският език много бързо навлизат в области на човешкото знание, които доскоро ни бяха съвсем далечни, за да не река недостъпни. Такъв е случаят с предколумбовските народи, и всичко сътворено от тях. Преводът на Попол Вух е само малка крачка в тази насока, но немислима без употребата на ред чужди думи, които неизбежно ще влязат в родния ни език и трябва да опитаме да им дадем още от начало такъв облик, че да ги почувствуваме като добре прилягащи му, а не като чужди немо тела и най-важното, податливи за извличане от тях на други думи съобразно българското словообразуване. В испанския, следващ различно развитие, е естествено да се използват едни и същи форми, както за съществителни, така и за прилагателни имена. В българския тази възможност е рязко ограничена, ако го сравняваме с испанския, където, например, думата киче е и съществително, и прилагателно. Но за нас е неприемливо да я оставим в този вид, защото, ако в отделни съчетания, е относително приложима. Расата киче, народът киче. Оказва се трома в случаи като лоос Куицхес което би трябвало да преведем с хората киче, мъжете киче. Ако държим да я запазим непокътната, както е на английски, на френски и пере. По тази причина от киче образувах кичеанец, защото, освен че отговаря точно на традицията за имена, обозначаващи принадлежност към определен народ, народност и тъй нататък, позволява да извличаме облици и за женски, за среден род, за множествените им числа, Кичанка, кичанки, кичанче, кичанчета, кичианци, каквито в превода не стана нужда да използвам, но в бъдещото все по-задълбочено изучаване на доколумбовските култури ще е неизбежно. Същевременно кичанец е добра основа за извличане на прилагателни кичиански, кичанска, кичианско, кичиански, същия подход. От чуждото слово да се изкове българска основна дума позволяваща извеждането на производни, съм следвал и в останалите случаи от Мая, Маянец и съответно Маянка, Маянче, Маянски, Маянска, Маянско, Маянски. От Какчикел, Какчикелец, Какчикелка, Какчикелче, Какчикелски и тъй нататък. От Науатл, Науаталец, Науателка, Науателче, Науателски. Естествено е една новосъздадена дума да подразни нечия ухо, особено любители на криворазбрани, верноподаничества към чужди езици. Но съм убеден, че ако не се постъпва така, смело да ковем думи според българското словообразуване, езикът ни ще се затлачи от множество трудноподвижни имена. За да не бъда голословен, ако запазим на български науа, в този му неизопачен вид, ще трябва да говорим и да пишем тромаво, да търпим чужди кръпки. Народи науа, култура на ла. Нашето словообразуване допуска единствено на ласки или от равнозначното на латълски. Уатъл, В случая с двете разновидности на испански език, рабинал и рабиналеро прибягнах към уеднаквяване, рабинал. С оглед да можем да казваме също рабиналка, рабиналче, рабиналски и пере, някои маянски имена народово, териториални общности, срещаме Оресинос, като Лоус, Диитамуп, Лоус, Дии и -луцап», Лоус, Ди и Цавец и тъй нататък. Тук по всяка вероятност е оказало влияние в обстоятелството, че майянските езици не образуват множествено число посредством морфологично изменение на самото име, а посредством придружаващото го числително. Не три къщи, а три къща. Ако се рубува на чужди езикови средства, би трябвало да преведем тия от Тамуп, тия от Илокап, тия от Калек. Случаят е тъй въпиещо чужд на нашия език, че едва ли е необходимо да се изказват каквито и да било доводи против. Преведох ги стамубовци и лукабовци, калайковци все смисълта, че така ще можем да разполагаме с тия имена и в мъжки, женски, среден род, с прилагателни, с форми за множествено число. Изключение допуснах с тия от а също и с други, които се срещат единично или рядко. Някои нарицателни съставих, за да избегна употребата на думи, които по една или друга причина биха се оказали нежелани в този текст. Вместо баня – капалище, вместо жертвеник – жертвоприносилище и пере. Тоест, извличах нови думи с оглед не толкова ограничените нужди на този превод, а гледайки напред, към един бъдещ ден, когато ще ни потрябват и производни от чуждите слова. Ако още в първата среща с тях не създадем добри основи за допълнително словообразуване, по-късно ще бъде трудно да променим нещата. Например, на времето не сме се погрижили да въведем правилно тъй неудобното ни мая и все още ни притеснява да казваме маянски маянец, маянка, а сме принудени да си служим с патерици, народите мая и прочие обогости. Ще отбележа още една трудност за българския превод, несъществуваща за езици, в които думи от латински и гръцки происход са залегнали много по-рано, много по-широко, отколкото в родната ни реч. На дело тая разлика означава, че редица слова, които в други езици спокойно могат да бъдат използвани за текст от 16 век. В българския, макар също да се употребяват, биха стояли като нови кръпки върху старовремска дреха, защото са присъщи за чувствително по-нов пласт в езика ни, субстанция, плазма. Обстоятелството, че Попол Вух бе преведен на български в Мексико, от една страна, улесни решаването на куп въпроси, които у нас би трябвало да бъдат подминати заради нищожните ни познания за маянска и напълно отсъствуващите за кичанска култура. Но от друга, за толкова необичаен текст, липсата на речници и прочие помагала и най-вече на хора, които да помогнат, се оказа немалка пречка за доуточняването да на някои неща на български. За да се добера до необходимата наша дума за формадор, образовател, устроител, потребна ми бе година и половина. Сред най-големите затруднения при превеждането от испански на български е противоречието между възхитителната многозначност на думата в първия и възхитителната и точност във втория език. Кастилският, създаван от 20 народи по 4 материка, е постигнал рядко богата многозначност и синонимност, които правят иска за крайно податлив на различни, противостоящи и дори взаимно изключващи се тълкования. Така поради многозначността на обвивката, има опасност мисълта да остане непълно, неточно разчетена. Българският език, в противовес на испанския, е строго точен. При работа над херменевтичен и езотеричен текст, тия две крайности са особено трудно примирими. Докато на испански определена дума може да бъде разгадана в даден контекст с две-три от няколкото си значения, на български най-често се налага те да бъдат неминуемо сведени до едно. Тази на пръв поглед несложна операция в книги като Попол Вух често води до отчаяващи колебания и двоумение, кое е именно от значенията да бъде запазено, та да загубата да бъде най-малка. От преводача предисловие. Ето началото на древните истории на това място. Наречено Киче Звезда 1, тук ще напишем и започнем древните истории. Звезда 2 началото и происхода на всичко, което направиха в град Киче племената на Кичеанската нация. Звезда 3 и тук ще приведем изявата, прогласа и разказа за онова, което беше скрито, но бе разкрито от Цакол, битол, Алум, Кахолом, които се наричат Хунах Поуч, Хунах Поутю, Сакинимацийс, Тепео, Гукумац. Окуш Чо, Окуш Пало, Ахраша Лак, Ахраша Цел, тъй наречени звезда 4 и, в същото време, единния изказ и разказ за бабата и дядото, чието имена са Шпякок и Шмукане, звезда 5 за крилници и покровители, дваш баба, дваш дядо, тъй наречени в кичанските истории, когато разказваха всичко, Що те бяха направили в началото на живота, началото на историята? Това ще го напишем вече във времето на Божия закон, при християнството. Ще го извадим на бял свят, защото вече не се вижда по повух, тъй наречен Звезда 6, където се виждаше ясно идването отвъд морето. Звезда 7, разказът за нашата тъмнина. И се виждаше ясно животът. Съществуваше първообразната книга, написана някога, ала нейното виждане е скрито за изследвача, и замислителя. Велико беше описанието и повествованието за това, как бе образувано цялото небе и земята, как бе образувано и разпределено на четири части, как бе обозначено и небето бе измерено и бе донесена връвта за измерване и бе опъната по небето и по земята в четирите ъгли, в четирите краища, звезда 8, както бе речено от Твореца и Образователя, майката и бащата на живота, звезда 9 на всичко сътворено, онзи, който дава дишането и мисленето, онази, която ражда синовете и дъщерите, онзи, който бди за щастието на народите, щастието на човешкото потекло, мъдрецът, онзи, който размишлява за благодатта на всичко, що съществува на небето, на земята, в езерата и в морето. Бележки към предисловието. Изданието запазва пълния текст на бележките и местата на обозначението им така, както са у Адриан Ресинос в курсив с Диес са дадени поясненията на Румен Стоянов. Бъист, звезда 1, в това начало на древните истории на расата Диес 1 и в следващите редове, неизвестният автор дава името Киче на тъй наречената страна. Варал Киче уби, Варал Киш и Обай, на града Киче Тинамит, Киш Тинамит и на племената на нацията. Р. Амак Киче Уинак, Ар Амак Киш Винац. Думата Киче – кече, коецхе, или кечелах, коецхелах, означава на различните езици в Гватемала гора и произлиза от ки, кои, ки, кои, много и че, чеи. Дърво – първообразна маянска дума. Киче – земя с много дървета, покрита с гори, било името на най-могъщата нация от вътрешността на Гватемала през 16 век. Такова значение има и на латълската дума – Куаутлемалан. Куаутлемалан която навярно е превод на името Киче и която, също както последното, описва сполучливо гористата и плодородна земя, простряла се на юг от Мексико. Несъмнено е, че астекското име Куа от Лемалан, от което произлязло съвременното Гватемала, се употребявало за цялата страна. А не само за столицата на какчикелите Шимче и Ксимцхе, дървото, наричано сега Рамон, диез две назована от пристигналите с Алварадо Диез – три тласкалтеки Диес, 4 текпан Куа от Лемалан, Тецпанко от Лемалан. Цялата площ, разположена на юг от Юкатан и Петеница, била позната преди завоюването от испанците с имената Куа от Лемалан и Теколотлан, Тецолотлан. Днес Верапас Диес 5, Диес 1 Адриан Ресинос употребява понятия като раса, нация и други, дори народ и племе без точността, която науката влага в тях днес. Диес 2 Рамон, диворастящо тропическо дърво, Целтис от Тропхис Рацемуса. Има бели цветове, плодовете му се ядат главно от костенурката. Диес 3 Алварадо, Педро де 1485-1541 година. Испански завоевател, роден в град. Бадахос. Участвувал в покоряването на населението по земите на Доминиканската република, Куба, Мексико, Салвадор, Перу проявил изключителна жестокост към какчикелите при завоюването на Гватемала 1523-1526 г. и бил първият управител на тази обляна в кръв земя. Диеш 4-Тласкалтеки, жителите на предиспанския град Тласкала и областта му. Основан от новаталците през 13 век, до идването на европейците областта била разделена на 4-Тласкалтекски владения. Образуващи своеобразна република, всяко имало независимо управление, а общите въпроси се решавали съвместно. Днес ласкала е Мексикански щат Диес Пет Верапас, област в Средна Гватемала. По-настоящем разделена на два департамента Горна Верапас и Долна Верапас, с главни градове Кубан и Салама, звезда 2, при написването на древните истории за происхода и развитието на кичианската нация авторът вероятно си послужил не само с усното предание, но и с древните рисунки. Сагун Диес 6 разказва, че когато вървели на изток, Юкатан, толтекските свещеници носили със себе си всички свои рисунки, гдето били всичките им старинни предмети на изкуствата и занаятите. В глава 6 римско на четвърта част от тая книга се чете как господарят на Кшит, дал на кичанските принцове, между другото, рисунките от Толан, от Цибъл Тулан, Юизибъл Тулан, рисунките, както наричаха онова, в което вписваха своите истории. Диес 6. Сагун, Бернардино де 1500-1590 г. Испански францискански монах, историк, езиковет, богослов, живял в Мексико от 1529 г. до края на дните си. Обучил индианци да записват с латиница разказите за обичаи и исторически събития диктувани на налателски език от жреци и владетели. Сведенията, събирани по този изпреварил времето си начин, послужили за труда му с непреходно значение на първоисточник. История на събитията в Нова Испания Отпечатан през 1829 г. близо три века след написването му на налателски. Автор също на триязичен речник, науатълски-испанско-латински, мексиканска граматика, сиреч налателска богословски произведения, звезда 3, виж, бележка 1. Звезда 4, тия са имената на божеството, подредени по творчески двойки, съобразно дуалистичното схващане на кичеанците, както следва. Цакол, Зацол и Битул, Битул, творецът и образователят. Алум, Алум, богинята майка, която зачева синовете. Отал, Ал, Син, Алан, Алан, раждам. Кахулом, Кахолом. Богът баща, който зачева синовете от Кахол-Кахол, син на бащата, Кахолах-Кахолах, зачевам. Хименес ги нарича майка и баща. Те са великият баща и великата майка, наречени така от индианците, както разказва Лас Касас, Диес 7 и които били на небето. Хунах поуч, хунах по Вуцх, ловец лисица или Такуасин, опосум, бог на разсъмването. Уч, Вуцх, е мигът, предшествуващ разсъмването. Според Зелер, Диес 8 хунах по Уч е божеството в женска възможност. Хунах по Утю, хунах по Утю, ловецът койот, разновидност на вълка, цани сла транс, бог на нощта, в мъжка възможност. Саки за кои голямо бяло писоте, Насуа Насица сица или коати Диес 9, побелял от възрастта, богиня майка и неговият съпруг Ним Ак Нимац. Голямо диво прасе или глиган, отсъствуващ на това място поради механичен пропуск, но упоменат в следващата глава. Тепел, Тепел, владетелят или самодържецът от налателското Тепелх, Тепелх, тепел, Тепелани, Тепелани, което Молина Диес 10 превежда като завоевател или победител в битка. Ах, Тепехуал! О, Тепехуал! маянците, които също са го взели от мексиканците. Гукумац, гуцумац, змия, покрита с зелени пера, от гук, гуц, на маянски кук, кук. Зелени пера, кецъл, диес, 11, чрез пренос на значението и кумац, цумац, змия. Това е кечеанската версия на кукулкан, кукулцан, маянското име на кецалкуател, толтекския владетел, завоевател, цивилизатор, и бог на полуостров Юкатан през периода на новата Майянска империя. Силно мексиканската отцветеност на кичанското боговерие се отразява в тази творческа двойка, която продължава да се упоменава в книгата, докато божеството вземе телесен образ в Тохил, отъждествен, изрично в третата част с кецалкуател. Окуш Чо Юкуксхо Сърцето или духът на лагуната. Окуш Пало Юкукс Пало Сърцето или духът на морето. Ще се види, че божеството било наричано от също сърце на небето Окуш Ках Юкуксцах. Ахраша Лак, Оракса Лак, господарят на зеленото блюдо, сиреч земята. Ахраша Цел, Оракса Зел, господарят на зелената чаша или на синята паница, както казва Хименес, сиреч небето. Името Хунахпо, Хунахпо, е било предмет на много тълкования буквално означава ловец с духателна тръба, вижте бележка 36 към първа част. Стрелец, етимологически е тъкмо това и е дума от маянския език, ахпу-ахпу. Ах на маянския ловец, ахпух-оп, оп, оп форма за множествено число, са планинците, които ходят на лов, според мотулския речник, Диез 12 очевидно е обаче, че кичеанците трябва да са имали някакво по-правдиво основание от съдържащото се в етимологията, за да дадат това име на божеството. Ловецът в първобитните времена бил много важна личност. Преди да се създаде земеделието, народът преживявал от лува и от диворастящите плодове на земята. Хунахпу ще да е бил следователно всеобщият ловец, който снабдявал човека с прехрана. На майянски хун Хън означава и всеобщ, повсеместен. Но е възможно произхождащите пряко от маянците кичеанци да са искали да възпроизведат в името Хонахпу звуковете на маянските думи Хонапку, Хонапку, единственият бог, служещи за обозначаване на главния бог в маянския пантеон, който не можел да се представя веществено, понеже бил безтелесен. В древни времена рисунката на един ловец може би е служила да представя фонемата Хонапку, която заключавала отвлечената представа за духовно и божествено същество. Този похват е обичаен в доколумбовската рисункова писменост. Хунахпо е също името на 20-я ден от кичианския календар, най-почитания ден от древните, равнозначещ на майянския хао, ахао, хао – господар или водител, и на налателския шочител – цвете и слънце, символ на бога слънце или тонатюх – тонатюх. Диес Седем Ласка Сас, Бартоломеде, 1474-1566 година. Испански духовник, писател, историк. От 1502 година пребивавал по земите на Доминиканската република, Хаити, Куба, Никарагуа, Гватемала, Мексико, всеотдайно бранел тоземното население от злочинствата на своите съотечественици, за което бил наречен апостол на индиите и защитник на индианците делото му на пръв разобличител на колониализма, приживе намерило широк отзвук в Европа. Най-известните му трудове се публикуват съответно през 1552 и 1875 година. Съвсем кратко изложение за разрушаването на индиите и обща история на индиите. Диес 8 Зелер, Едуард, 1849-1922 година. Известен немски антрополог и маянист. Диез 9 писоте, насуа на сица или коати, става дума за насуа на рица, месояден бозайник, разпространен от Мексико до Аржентина, с продълговата глава, тясна муцуна, дълга и широка опашка, гъста козина. Прилича на язовеца. Ресинос е запазил редом с международно известното коати и думата от науателски происход писоте, пизотл, влязла в и испански. Диес, 10 Молина, Алфонсо Де, около 1513-1585 година, францискански монах, писател, в Мексико пристигнал около 1524 година и научил отлично науателски язик. Неговият речник на кастилския и мексикански език, 1555, разширено издание, 1571 година, е първият испанско-налателски и налателско-испански речник, а и въобще първото лексикографско произведение за доколумбовски език. Диес 11 виш, бележка 11 към първа част. Диес 12 мотулски речник, майянско-испански и испанско маянски речник, чието авторство се приписва на францисканския монах Антонио Десиода Треал, 1551-1617 година. Носи името на мястото, където бил съставен към края на 16 век Мотулския манастир село Мотул Юкатан. Ръкописът е допълнен през 1864 година, а през 1929 година се отпечатва за пръв път. Основно помагало и днес при изучаването на маянски език. Звезда Пет Шпиакок, Икспияцоц и Шмукане, иксмуцане, старецът и старицата на Маянски Шнук, Икснуц. Естерица, равнозначни на мексиканските богове си пък Тонал, и Ушомоко Оксомоцо. Мъдреците, които според Толтекското предание измислили звездогадаенето и съставили сметката на времената, сиреч календара, звезда 6, поповух, поповух или пополвух, пополвух, буквално книгата на общността. Думата попол е маянска и означава съвет, Събрание или общ дом. Пополна, пополно е обществен дом, където се събират да разглеждат републиканските работи, отбелязва мотулският речник. Според Хименес, поп е кичански глагол и означава събирам, свързвам, струпвам хора, а по пол нещо, принадлежащо на съвета, общински национален. По тази причина Хименес тълкува попол-вух като книга на общността или на съвета. Вух, вух или ух, ух, е книга, хартия или плат и произлиза от маянското хун, хуун, или ун, ун, което е хартия, книга и дървото, от чиято кора някога се правила хартията, наричано от налателците аматъл, аматъл, в Гватемала, аматле, фицус сотинифолия. Да се забележи, че в много думи маянското н, н, на се превръща в х, джей или придиханен х, на но къща на Маянски се превръща в ха, ха илия. Хуун, хуун, или ун, ун. Книга на Маянски, на Кичиански става вух, вух, или ух, ух. Звезда 7 отвъд морето, има се предвид полуостров Юкатан, а не отвъд океана. Звезда 8 четирите посоки на света, Диес 13 според Брасьор. Това е същата представа за четиримата бакаби, Диес 14 крепящи небето на маянците. Диес 13 според Естрада, Монрой става дума за разделяне на времето на равноденствие и слънцестояние. Диес 14 Бакъп, Бацап, Испански, от Маянско юкатанското Окатанското Бакабоб, Бацабоб, крепител на небето. Според Маянско юкатанската митология, земята е огромен крокодил, нагазил в морето, косните му плочи са планините, а водата между тях е зерата земетресенията са оргазмите на влечугото. Небето се крепи от четирима братя богове, наречени бакаби, които са представени като брадати старци. Те стоят в четирите краища на света, ще рече в четирите главни посоки. Както в кичанския мит, на всяка от тях съответствува по един цвят. Вижте бележка 40 към втора част. Звезда 9 ще се забележи, че когато изрежда лица от двата пола, по пол вух – изискано учтиво споменава първо жената. Първа част. Глава Първо Римско. Това е разказът как всичко беше в безизвестност, всичко в покой, в безмълвие. Всичко неподвижно, смълчано и празна небесната шир. Това е първият разказ, първата реч. Още нямаше нито един човек, нито едно животно, птици, риби, раци, дървета, камъни, пещери, оврази, треви, нигори, само небето съществуваше. Не се изявяваше лицето на земята. Имаше само спокойно море и небе в цялата своя шир. Нямаше нищо наблизо, което да вдига шум, нито пък нещо, което да се движи, нито да мърда, нито да вдига шум в небето. Нямаше нищо, което да е изправено. Само водата в покой, тихото море, самотно и спокойно. Нямаше нищо дарено с битие имаше само неподвижност и безмълвие в тъмнината, в нощта. Само творецът, образователят Тепел Гокомац, първородителите бяха във водата, обгърнати от виделина, звезда 10 бяха скрити под зелени и сини пера, звезда 11 за това ги наричат Гокомац. На големи мъдреци, на големи мислители е тяхното естество. По този начин съществуваше небето, а също и сърцето на небето, че това е името на Бога. Тъй разказваха. Дойде тогава тук словото, дойдоха заедно Тепело и Гокомац в мрака, в нощта и говориха помежду си Тепело и Гокомац. Говориха проче, допитваха се помежду си и размишляваха. Споразумяха се, обединиха своите слова и своята мисъл. Тогава стана ясно, докато размишляваха, че когато съмне, трябва да се появи човекът. Тогава разпоредиха сътворението и растежа на дърветата и овивните растения и зараждането на живота, и сътворението на човека звезда 12, тъй, бе разпоредено в мрака и в нощта от сърцето на небето, който се казва Хоракан. Първият се казва Какулха Хоракан, вторият е Чипи Какулха, третият е Раша Какулха. И тия тримата са сърцето на небето, звезда 13, тогава дойдоха заедно Тепел и Гокумац. Тогава се посъветваха за живота и виделината, как ще се направи, че да се развидели и съмне кой ще създава храната и издръжката. Тъй да бъде, нека се изпълни празнината. Нека тая вода се отдръпне и да освободи пространството. Нека възникне земята и да се затвърди. Тъй рекоха, да се развидели, да съмне на небето и на земята. Не ще има нито слава, нито величие в нашето сътворение и образуване, докато не просъществува човешкото създание, образуваният човек. Тъй рекоха, после те сътвориха земята. Наистина и стана сътворението на земята. Земя, рекоха, и мигом тя стана. Като мъгла, като облак и като прах беше сътворението, когато от водата изникнаха планините. И в миг пораснаха планините. Само по чудо, само с магическо изкуство се образуваха планините и долините, и мигом кипарисовите и боровите гори покълнаха заедно на повърхността. И тъй се изпълни с радост Гокомац, та рече «Добро бе твоето идване, сърце на небето! Ти, Хоракане, и ти, Чипика Кулха, Раша Какулха, нашето дело, нашето сътворение ще бъде завършено», отговориха. Първо се образуваха земята, планините и долините, разединиха се водните течения, ручеите потекоха свободно между хълмовете и водите, останаха разделени, когато се появиха високите планини. Да и стана сътворението на земята, когато бе образувана от сърцето на небето, сърцето на земята, че тъй са наричани уния, които първи я оплодиха, когато небето беше в безизвестност, а земята беше потопена във водата. По този начин се усъвършенствува творението, когато го извършиха след размисли и разсъждения за щастливото му завършване. Глава 2 Римско После направиха малките горски животни, пазачите на всички гори, Планинските духове, звезда 14 елените, птичките, пумите и агуарите, звезда 15 змиите, змиичетата, кантилите, пепелянките, пазачите на увивните. И рекоха първородителите: Само безмълвие и неподвижност ли ще има под дърветата и овивните. Уместно е занапред да има кой да ги пази. Тъй казаха, когато размислиха и говориха веднага. Тост час бяха създадени елените и птиците. Веднага разпределиха обиталищата на елените и на птиците. Ти, елене, ще спиш в долините на реките и в овразите. Тук ще бъдеш сред боренака, сред тревата. В гората ще се множите, на четири крака ще ходите и ще се крепите. И както им бе казано, така стана. После определиха и обиталищата на малките птички и на големите птици. Вие, птичета, ще обитавате по дърветата и овивните растения. Там ще правите своите гнезда. Там ще се размножавате, там ще се люлеете по клоните на дърветата и на увивните. Тъй бе речено на елените и на птичките, за да направят каквото трябваше да направят, и всички те заеха своите обиталища и своите гнезда. По този начин първородителите дадоха обиталища на животните по земята. И когато сътворението на всички четириноги и птици бе завършено, Творецът и Образователят и първородителите рекоха на четириногите и на птичките, Говорете, крякайте, цвърчете, тръбете, говорете всеки според вида си, според разновидността на всеки. Тъй бе речено на елените, птичките, пумите, ягуарите и змиите. Казвайте прочие нашите имена, хвалете нас, вашата майка, вашия баща. Призовавайте прочие хоракан, чипика кулха, рашака кулха, сърцето на небето, сърцето на земята, твореца, образователя, първородителите, говорете, призовавайте ни, боготворете ни, рекоха им. Ала не можа да се постигне те да проговорят като хора. Само пищяха, коткодякаха и грачеха. Не се изяви обликът на техния език и всеки крещеше различно. Когато Творецът и Образователят видяха, че не е възможно да проговорят, казаха си, не бе възможно те да изрекат нашето име, нашето на техните творци и образователи. Това не е добре, казаха си първородителите тогава им се каза, ще бъдете променени, защото не се постигна да проговорите. Променихме си гледището. Ще имате своята храна, своята паша, своето жилище и своите гнезда. Ще бъдат овразите и горите, защото не можа да се постигне да ни боготворите или да ни призовавате. Все още има кой да ни боготвори. Ще направим други, същества, които да бъдат послушни. Вие приемете своята участ. Вашата плът ще бъде стривана. Тъй ще бъде. Тази ще бъде вашата участ. Тъй рекоха, когато накараха малките и големите животни, дето ги има върху лицето на земята, да узнаят тяхната воля. Сет не поискаха отново да опитат късмета си, поискаха да направят нов опит и поискаха отново да опитат да бъдат боготворени. Ала не можаха да разберат своя език помежду си. Нищо не успяха да постигнат и нищо не можаха да направят. По тази причина тяхната плът бе жертво принесена и всички животни, които съществуват върху лицето на земята, бяха осъдени да бъдат ядени и убивани. И тъй нужно бе творецът, образователят и първородителите да направят нов опит да сътворят и образуват човека. Да опитаме пак. Вече наближават разсъмването и зората. Да направим тоя, който ще ни издържа и храни. Как да направим, та да бъдем призовавани, да бъдем помнени на Земята. Вече опитахме с нашите първи създания, нашите първи творения, ала не можа да се постигне те да ни възхваляват и да благоговеят пред нас. Да опитаме сега да направим покорни същества, уважителни, които да ни издържат и хранят. Тъй рекоха. Тогава стана сътворението и образуването. От Земя, от Кал направиха плътта на човека. Но видяха, че не е добре, защото се разпадаше, беше мек неподвижен, нямаше сила, падаше, беше разводнен, не си изправяше главата. Лицето му беше килнато на една страна, погледът му беше замъглен. Не можеше да вижда назад. Отначало говореше, ала нямаше разум. Бързо се навлажни във водата и не можа да се крепи. И рекоха творецът и образователят. Ясно се вижда, че не може нито да върви, нито да се множи. Да се посъветваме относно това, рекоха тогава разтуриха и развалиха своето дело и своето творение. И веднага рекоха, как да направим, та да усъвършенствуваме, та да излязат добри тези, които ще ни боготворят, тези, които ще ни призовават. Тъй рекоха, когато отново се посъветваха помежду си. Да кажем на Шпиякок, Шмукане, Хонах по Луч, Хонах по Утю, опитайте късмета си пак, опитайте да направите сътворението. Тъй рекоха помежду си Творецът и Образователят, когато говориха на шпиякок и шмукане. Веднага говориха на ония гадатели, бабата на деня, бабата на зората, звезда 16, че тъй бяха наричани от Твореца и Образователя, и чието имена бяха шпиякок и шмукане. И рекоха Хоракан, Тепел и Гокомац, когато говориха на прорицателя и на образователя, които са гадатели, трябва да се съберем и да намерим средства, та човекът, когато ще образуваме, човекът, когато ще създадем, да ни издържа и да ни храни, да ни призовава и да си спомня за нас. Посъветвайте се прочее, бабо, дядо, наша бабо, наш дядо, шпиякок, шмукане, направете да се развидели, да съмне, да бъдем призовавани, да бъдем боготворени, да бъдем помнени от сътворения човек, от образувания човек, от смъртния човек, направете тъй да стане. Представете вашето естество, хунах по уч, утю, дваш майка, дваш баща, звезда 17 ним ак, Нимацис, господарят на смарагда, златарят, ваятелят, разбарят, господарят на красивите блюда, господарят на зелената чаша, майсторът на смолата, майсторът толтекат, звезда 18 бабата на слънцето, бабата на зората, че тъй ще бъдете наричани от нашите творения, и нашите създания. Хвърлете жреби с вашите зърна от царевица и ците звезда 19, тъй да стане. И ще се узнае. И ще се разбере дали ще издяламе или изваем Неговата уста и Неговите очи в дърво. Тъй бе речено на гадателите. После дойде гадаенето, хвърлянето на жреби с царевица и ците. Късмет! Създание, рекоха им тогава една старица и един старец. И старецът беше, с късметите от ците, тъй нареченият шпякок, звезда 20-та старицата беше гадателката, образователката, която се наричаше Чиракан Шмукане. И започвайки гадаенето, тъй рекоха. Съберете се, съвокуплете се. Говорете да ви чуваме, казвайте, заявете дали подхожда дървото да се събере и да се извая от твореца и образователя. Дали той, дървеният човек, е този, който ще ни издържа и храни, когато се развидели, когато съмне. Ти, царевице ти, ците ти, участ, ти създание. Съберете се, съешете се, рекоха на зърната царевица, на зърната ците, на участа, на създанието. Ела да жертво принасяш тук, сърце на небето, не наказвай тепел и го комац. Тогава проговориха и казаха истината. Добри ще излязат вашите направени от дърво кукли, ще говорят и ще разговарят върху лицето на земята. Тъй да бъде, отговориха, когато проговориха. И мигом бяха направени издяланите от дърво кукли, приличаха на хора, говореха като хора и населиха повърхността на земята. Просъществуваха и се размножиха. Добиха дъщери, добиха синове дървените кукли. Ала нямаха нито душа, нито разум, не си спомняха за своя творец, за своя образовател, ходеха без посока и пълзяха. Вече не си спомняха за сърцето на небето и затова изпаднаха в немилост. Това бе само опит, усилие да се направят хора. Говореха из първо, но лицата им бяха изпити. Ходилата им и ръцете им не бяха устойчиви. Нямаха ни кръв, ни същина, звезда 21, нито влага, ни мазнина. Бузите им бяха сухи, сухи бяха краката им и ръцете им, а плата им жълта. Поради тая причина, вече не мислеха за Твореца и за Образователя, за ония, които ги извеждаха в битие и се грижаха за тях. Тези бяха първите хора, които съществуваха много на брой върху лицето на земята. Глава 3 Римско, веднага дървените кукли, бяха унищожени, разрушени и раздробени и получиха смърт. Наводнение бе предизвикано от сърцето на небето. Стана голямо наводнение, което падна върху главите на дървените кукли. Отците бе направена плата на мъжа, но когато жената бе издялана от твореца и образователя, от Папур, звезда 22 бе направена плата на жената. Творецът и образователят поискаха тия градива да влязат в техния състав. Ала не мислеха, не говореха със своя творец и образовател, които ги бяха направили, които ги бяха сътворили. И по тази причина бяха омъртвени, бяха удавени. Обилна смола дойде от небето тъй наречения че колач, звезда 23 дойде и им извади очите. Камалоц, звезда 24 дойде да им отреже главите. И дойде Коц Балам, звезда 25 и погълна плата им. Токумбалам, звезда 26 също дойде и им струши и смаза костите и жилите, смля и разрони костите им. И това бе за да ги накажат, понеже не бяха мислили за своята майка, за своя баща, Сърцето на небето, наречен Хоракан. И по тази причина помръкна ликът на земята и започна черен дъжд, дъжд денем, дъжд нощем. Дойдоха тогава малките животни, големите животни, а дърветата и камъните ги удреха по лицата. И всички почнаха да говорят. Техните делви техните подници, звезда 27, техните гърнета, техните кучета, техните мелнични камъни, звезда 28, всички се надигнаха и ги заудряха по лицата. Голямо зло ни правехте. Ядяхте ни, а ние сега ще ви хапем, рекоха им техните кучета и техните домашни птици, звезда 29, а мелничните камъни. Измъчвахте ни. Всеки ден, всеки ден, нощем, на разсъмване, през цялото време нашите лица правеха холи холи, хуки хуки, звезда 30, поради вас. Ето какъв данък ви плащахме. Но сега, когато вече не сте хора, ще опитате нашата сила. Ще смелим и ще превърнем на прах вашата плът, рекоха им мелничните камъни. И ето, че техните кучета проговориха и им рекоха. Защо не ни давахте нашата храна? Щом погледнахме и вие ни отблъсквахте и ни гонехте навън. Винаги държахте тояга да ни удряте, докато ядяхте. Тъй се отнасяхте с нас. Ние не можехме да говорим. Навярно нямаше да ви умъртвим сега. Но защо не разсъждавахте? Защо не мислехте за себе си? Сега ще ви унищожим. Сега вие ще опитате колко зъби има в устата ни. Ще ви изедем, рекоха кучетата, а после им разкъсаха лицата. А на свой ред, техните подници, техните гърнета казаха така. Болка и страдание ни причинявахте. Нашите уста и нашите лица бяха очернени, осъждени, винаги ни слагахте на огъня и ни горяхте, сякаш не изпитвахме болка. Сега вие ще опитате, ще ви изгорим, рекоха техните гърнета и им струшиха лицата. Струпаните камъни на огнището се нахвърлиха право от огъня по техните глави и им причиниха болка звезда 31, отчаяни тичаха насам натам, искаха да се покачат на къщите, а къщите падаха и ги хвърляха на земята искаха да се качат на дърветата, а дърветата ги запращаха надалече. Искаха да влязат в пещерите, а пещерите се затваряха пред тях. Тъй погинаха хората, които бяха сътворени и образувани, хората направени, за да бъдат разрушени и унищожени, на всички им бяха струшени устата и лицата. И казват, че потомството им са маймуните, които живеят сега в горите. Те са техен образец, защото само от дърво бе направил плътта им, Творецът и образователят Звезда 32 и по тая причина маймуната прилича на човека, тя е образец на едно поколение хора сътворени, хора образувани, които бяха само кукли и бяха направени само от дърво. Глава четвърто Римско много малко виделина имаше тогава върху лицето на земята. Още нямаше слънце. Обаче имаше едно самовъзгордяно същество, което се наричаше Лукуп, Какиш, Звезда 33, съществуваха вече небето и земята, но лицата на слънцето и на месеца бяха покрити. И Улкуп Какиш казваше, наистина, те са ясен образец на уния хора, които се удавиха. звезда 34 и тяхната природа е като на свръхестествени същества. Аз ще бъда сега велик над всички сътворени и образувани същества. Аз съм слънцето, аз съм виделината, месецът. Възкликна. Велики е моят блясък. Благодарение на мен, ще вървят и ще побеждават хората. Защото моите очи са от сребро, сияйни като скъпоценни камъни, като изумруди. Моите зъби блестят като безценни камъни, подобни на лицето небесно. Моят нос блести отдалече като месеца, моят престол е от сребро и лицето на земята се осветява, щом изляза пред своя престол. И тъй, аз съм слънцето. Аз съм месецът за човешкия род. Тъй ще бъде, защото моят поглед стига много надалече. Така говореше Лукуп Какиш, но в действителност Лукуп Какиш не беше Слънцето. Само се хвалеше с перата и богатствата си, а погледът му стигаше само до крагозора и не се простираше върху целия свят. Още не се виждаше ликът нито на Слънцето, нито на месеца, нито на звездите, и още не бе съмнало. По тази причина Лукуп Какиш се постословеше, като да беше Слънцето и Месецът, защото още нито се бе изявила, нито се показваше виделината на Слънцето и на Месеца. Единственият му стремеж беше да се възвеличи и да властвува. И тъкмо тогава стана потопът заради дървените кукли. Сега ще разкажем как умря Лукуп Какиш и бе победен, и как бе направен човекът от Твореца и Образователя. Глава 5 Римско. Това е началото на поражението и на разрухата на Укуп, как и шовата слава от двете момчета, първото от които се казваше Хунахпо, а второто жбаланке звезда 35, те бяха богове на истина. Нали виждаха злото, което вършеше надменникът и искаше да го върши пред взора на сърцето на небето, казаха си двете момчета. Не е добре това да бъде така, когато човекът още не живее тук на земята. Проче ще опитаме да стреляме по него с духателна тръба, звезда 36, когато яде. Ще стреляме и ще му причиним болест и тогава ще се свърши с неговите богатства, с неговите зелени камъни, с неговите драгоценни метали, с неговите изумруди, с неговите скъпоценности, с които се гордее. И така ще правят всички хора, защото не бива да се възгордяват от властта или богатството. Тъй ще бъде, рекоха момчетата и всяко метна духателната си тръба на рамо. Да имаше той Укуп Какиш двама сина. Първият се казваше Сипакна. Звезда 37, вторият беше Кабракан. Звезда 38, а майката на двамата се казваше Чималмът, укуп Какишовата жена. Сипакна играеше на топка, звезда 39 с големите планини. Чигък, Хонахпо, Пекул, Яшканул, Макамоп и Холиснап, звезда 40 тия са имената на планините които съществуваха, когато съмна, и които бяха създадени само за една нощ от сипакна. Кабракан местеше планините и караше да треперят големите и малките планини. По такъв начин провъзгласяваха своята гордост, Улкуп, какишовите синове. Чувайте, аз съм слънцето, казваше Укуп какиш. Аз съм тоя, който направи земята, казваше си пакна. Аз съм тоя, който разтърсва небето и разклаща цялата земя, казваше Кабракан. Те, укуп, как шовите синове, оспорваха бащиното си величие. И това им се виждаше много лошо на момчетата. Още не бе създадена нашата първа майка, не бе създаден нашият първи баща. Зато и бе решена тяхната смърт на укуп, какиш и синовете му, и тяхната разруха от двамата младежи. Глава 6 Римско, ще разкажем сега за изстрела с духателна тръба, който дадоха двете момчета срещу укуп, какиш и унищожаването на всеки един от възгорделите се. Улкуп Какиш имаше едно голямо нансово дърво. Звезда 41, чието плод беше храната на Улкуп Какиш. Той отиваше всеки ден до нансовото дърво и се качваше на върха му. Хунахпо и Жбаланке бяха видели, че това е храната му. И след като се бяха спотаили да дебнат Улкуп Какиш при дървото, скрити сред листата, дойде Улкуп Какиш направо при своята нансова храна. На часа бе ранен от Хун, Хунахпо звезда 42 систрел на духателната тръба, който го улучи точно в челюста и, надавайки викове, падна право на земята от върха на дървото. Хун Хунахпо изтича бързо да го сграби, но укуп, как Какиши стръгна ръката на Хун Хунахпо и като я дръпна, превия от края до рамото. Така Укуп Какиши стръгна, ръката на Хун Хунахпо. Наистина, сториха добре момчетата като не се оставиха да бъдат победени от началото от Лукуп Какиш. Понесъл ръката на Хун Хунахпо, Лукуп Какиш си отиде от дома, където стигна, държейки се за челюста си. Какво е станало с вас, господарю? Попита Чималмат. Лукуп Какишовата жена, какво ще е, освен че уния два бяса стреляха по мен с духателна тръба и ми изместиха челюста. Зато и ми се клатят зъбите и ме болят много. Но донесох Неговата ръка да я е туря на тоганя. Там да стои закачена и увиснала на тоганя, защото сигурно ще дойдат да я е търсят тия бесове. Тъй говори окуп какиш, докато окачваше ръката на Хунхунахпо. След като размишляваха, Хунхунахпо и Жбаланке отидоха да говорят с един старец, чието коси бяха съвсем побелели. И с една старица, наистина много стара и смирена, и двамата превити вече като престарели хора старецът се наричаше Сакиним Ак, а старицата, Сакиним Ациис, звезда 43 момчетата казаха на старицата и на стареца. Придружете ни да отидем да донесем нашата ръка от окуп, как Какишовата къща. Ние ще вървим отзад. Тия, дето ни придружават, са нашите внуци, майка им и баща им вече са мъртви, затова те вървят подирени навсякъде, където ни дават милостиня, понеже единственото, което умеем да вършим, е да вадим черви от кътниците, тъй ще им кажете. По този начин Лукуп как и ще погледне на нас като на момчета, а ние също ще бъдем там да ви съветваме, казаха двамата младежи. Добре, отвърнаха старците. После тръгнаха на път за мястото, гдето се намираше Лукуп Какиш, облегнат на своя престол. Старицата и старецът вървяха, следвани от двете момчета, които крачеха и играеха след тях. Така стигнаха до къщата на господаря, който викаше от болка в кътниците. Що му окуп какиш видя стареца и старицата и придружаващите ги момчета, попита ги господарят. Откъде идвате, дядо и бабо? Търсим какво да едем, уважаеми господарю, отвърнаха те. И каква е вашата храна? Не са ли ваши синове тия, дето ви придружават? О, не, господарю, наши внуци са. Ама ни е жал за тях и каквото ни дават за ядене, делим го с тях, господарю, отвърнаха старицата и старецът. В това време господарят умираше от болка в кътниците и можеше да говори само с голямо усилие. Настойчиво ви моля да ме съжалите. Какво можете да правите? Какво знаете да лекувате? Ги попита господарят. И старците отговориха. О, господарю, ние само вадим червя от кътниците, лекуваме очите и наместваме костите. Много добре. Излекувайте ми зъбите, че от тях страдам денем и нощем. Заради тях и заради очите си нямам мира и не мога да спя. Всичко се дължи на два бяса, които ме удариха с и затои не мога да ям. Така проче, смилете се над мен. Стиснете ми зъбите с вашите ръце. Много добре, господарю. Червей ви кара да страдате. Стига само да извадим тия зъби и да ви сложим на тяхно място други. Не е хубаво да ми вадите зъбите, понеже само така съм господар, и цялата ми украса са зъбите и очите ми. Ние ще ви сложим на тяхно място други, направени от смляна кост. Но смляната кост беше само зърна от бяла царевица. Добре, изведете ги, елате да ми помогнете, отвърна. Извадиха тогава улкуп какишовите зъби, а на тяхно място туриха само зърна от бяла царевица и тия зърна блестяха в устата му. Мигом повехнаха чертите на лицето му, и вече не изглеждаше господар. После му доизвадиха зъбите, които блестяха в неговата уста като бисери. И накрая излекуваха Лукуп, какишовите очи, като му пръснаха зениците и накрая му отнеха всичките негови богатства. Ала нищо не усещаше вече. Само стоеше загледан в тренчено, докато по съвет на Хунахпо и жбаланке му доотнеха нещата, с които се гордееше. Тъй умря Лукуп, какиш. После Хунахпо си възвърна ръката. И умря също, че малмът, Лукуп Какишовата жена. Те се изгубиха укуп Какишовите богатства. Лечителят заграби всички изумруди и скъпоценни камъни, които бяха неговата гордост тук на земята. Старицата и старецът, които извършиха тия неща, бяха чудни същества. И след като бяха възвърнали ръката, сложиха я на мястото и и пак добре си беше. Само за да постигнат Лукуп Какишовата смърт, поискаха да постъпят така, защото им се видя лошо, че се възгордяваше. И незабавно си отидоха двете момчета, след като бяха изпълнили тъй заповедта на сърцето на небето. Глава 7 Римско: Ето сега деянията на Сипакна, първия окупка Кишов син. Аз съм творецът на планините, казваше Сипакна. Той Сипакна се къпеше край брега на една река, когато минаха 400 момчета, звезда 44, които влачеха дърво за подпора на своята къща. 400 те вървяха, след като бяха отсекли едно голямо дърво за носеща града на своята къща. Дойде тогава си пакна и отправяйки се на там, където бяха 400 те момчета, рече им, какво правите момчета? Само това дърво е, отговориха. Ала не можем да го вдигнем и да го носим на рамо. Аз ще го нося. Къде трябва да отида? За какво вие? За носеща града на нашата къща. Добре, отговори, и като го вдигна, метна го на рамо и го понесе към входа на къщата на 400-те момчета. Сега остани при нас, момче му рекоха: Имаш ли майка или баща? Нямам, отговори. Тогава ще те използваме да приготвим утре още едно дърво за подпора на нашата къща. Добре, отговори той. 400-те момчета веднага се посъветваха и рекоха, Как да направим, да да убием този младеж? защото не е хубаво, дето взе, че вдигна сам дървото. Да направим една голяма яма и да го хвърлим, та да падне в нея. Слез да извадиш и донесеш пръст от ямата. Ще му кажем, а когато се наведе да слезе в изкупа, ще пуснем отгоре му голямото дърво и ще умре там в ямата. Тъй рекоха 400-те момчета и после направиха една много дълбока яма. Веднага повикаха си Пакна. Ние много те обичаме. Хайде, иди да копаеш земята, понеже ние вече не стигаме, му рекоха. Добре, отговори. Веднага слезе в ямата. И го повикаха, докато копаеше земята, като му рекоха. Вече много надълбоко ли слезе? Да, отговори, като почваше да копае ямата. Но ямата, която правеше, беше, за да се отърве от опасността. Той знаеше, че искат да го убият. Затова, като копаеше ямата, направи отстрани още един изкуп, за да се отърве. Колко остава, извикаха надолу 400 те момчета. Още копая. Аз ще ви обаде горе, щом свърша изкопа, рече си пак на дъното на ямата. Ала не копаеше своя гроб, а ми дълбаеше друга яма, за да се спаси. Най-сетне си пак на ги повика. Но когато ги повика, вече бе в безопасност вътре в ямата. Елате да извадите и да вземете пръста, която изкопах, и е на дъното на ямата, защото наистина я направих много дълбока. Не чувате ли като викам? Пък вашите викове, вашите думи се повтарят като отглас веднъж идваш. И така чувам добре къде сте. Това казваше си пак на от ямата, където беше скрит, викайки от дъното. Тогава момчетата запратиха силно своето голямо дърво, което веднага падна с грохот на дъното на ямата. Никой да не говори. Да изчакаме, докато чуем виковете му, когато умира си рекоха, говорейки шепнешком, и всеки си затуляше лицето, докато дървото падаше с трясък. Си пакна, проговори тогава, нададе вик, но извика само веднъж, когато дървото падна на дъното. Ей, че сполучихме с това, което му направихме. Вече умря, рекоха младежите. Ако за нещастие беше продължил да прави каквото бе започнал, щяхме да сме загубени, понеже вече се бе вмъкнал между нас 400-те момчета. И изпълнени с радост, казаха: Сега ние ще си правим нашата царевична опиваща напитка тия три дни. Минат ли тия три дни, ще пием за построяването на нашата къща ние, 400-те момчета. После рекоха: Утре ще видим и в други ден пак, ще видим дали няма да дойдат из пръста мравките, когато замирише и загние. Веднага ще се успокоят сърцата ни и ще си пием опиващата напитка, казаха. Сипакна слушаше от ямата всичко, което говореха момчетата. И после, на втория ден, дойдоха мравките в купом, вървяха напред-назад и се събираха под дървото. Едни носеха в уста косите, а други ноктите на сипакна. Когато момчетата видяха това, рекоха. Вече загина оня бяс. Гледайте как се насъбраха мравките, как надойдоха на купища. И едни носеха косите, а други ноктите гледайте какво направихме. Тъй говореха помежду си. Обаче си пак не беше жив, та здрав. Отрязал си бе косите, отгризал си бе с зъби ноктите, за да ги даде на мравките. И така 400-те момчета повярваха, че е умрял. И на третия ден почнаха веселба и се напиха всичките момчета. И бидейки пияни, 400-те момчета вече не усещаха нищо. Веднага си пак настовари къщата, върху главите им – и ги уби всичките наведнъж. Ни едно, ни две не се спасиха от 400-те момчета. Бяха убити от Сипакна, Лукуп, Какишовия син. Такава бе смъртта на 400-те момчета и се разказва, че влезли в групата звезди, която заради тях се нарича Моц. Звезда 45, макар че това може би ще е лъжа. Глава 8 Римско. Ще разкажем сега за поражението на Сипакна от момчетата Хунахпо и Жбаланке. Сега следва поражението и смъртта на Сипакна, когато бе победен от двете момчета Хонахпо и Жбаланке. Сърцата на двамата младежи бяха пълни с злоба, за гдето Сипакна беше убил 400-те момчета. А той само търсеше риби и раци по бреговете на реките, че тази беше неговата всекидневна храна. Денем се разхождаше да си търси храна, а нощем мяташе на плещи хълмовете. Веднага Хонахпо и Жбаланке направиха една фигура – наподобяваща много голям рак и дадоха такава привидност с лист от петелски крак Звезда 46, който се намира в горите Така направиха долната част на рака От пахък Звезда 47 му направиха краката и му наложиха каменна коруба която покри гърба на рака После оставиха това подобие на Костенурка в подножието на един голям хълм наречен Мелан, Звезда 48, вдето щяха да победят си пакна после момчетата отидоха да пресрещнат си Пакна по брега на реката. Къде отиваш, момче? Запитаха си Пакна. Никъде не отивам. Само си търся храна, момчета. Отвърна си Пакна. И каква е твоята храна? Риба и раци. Ала тук ги няма. И не намерих нищо. От завчера не съм мял и вече не издържам от глад. Рече си Пакна на Хонахпо и Жбаланке. Там, в дъното на оврага, има един рак наистина голям рак, и ще е хубаво да го изядеш, само че ни ощипа, когато понечихме да го хванем, и затова ни е страх от него. За нищо не бихме отишли да го хванем. Смилете се над мен. Елате и ми го покажете, момчета, каза си Пакна. Не искаме. Върви ти сам, няма да се загубиш. Карай по брега на реката и ще стигнеш до подножието на голям хълм. Там шуми в дъното на оврага. Трябва само да стигнеш там Рекоха му Хунахпу и Шбаланке. Ох, горкият аз! Не можете ли да го намерите вие, момчета? Елате да ми го покажете. Има много птичета, по които можете да стреляте с духателна тръба. Аз знам къде се намират. Рече си пакна. Неговата смиреност предума момчетата. И те му казаха. Но наистина ли ще можеш да го хванеш? Защото само заради тебе ще се върнем, ние вече няма да се опитваме, че ни щипа, когато влизахме ничком. После ни достраша, когато влизахме пълзешком, ама за малко да го хванем. Та затои е хубаво ти да влезеш пълзешком, му рекоха. Добре, каза си пакна и тръгнаха заедно. Стигнаха в дъното на оврага и там, проснат по корем, беше ракът, показваше червената си коруба. И също там, в дъното на оврага, беше измамата на момчетата. Ей, че хубаво, рече тогава си пак на радостно. Бих искал вече да ми е в устата и наистина примираше от глад. Понече да застане ничком, понече да влезе, но ракът се качваше. Излезе веднага и момчетата го запитаха. Не го ли хвана? Не, отвърна, защото отида нагоре, но малко остана да го хвана. Може би ще бъде добре аз да вляза нагоре, добави. И после влезе отново нагоре. Но когато вече бе влязал почти изцяло и само пръстите на нозете му се показваха, големият хълм се свлече и бавно падна върху гърдите му. Никога вече не се върна си пакна и бе превърнат в камък. Тъй си пакна бе победен от момчетата Хунахпо и Жбаланке. Онзи, който според старинното предание правил планините, първородният укуп Какишов син. В подножието на хълма, наречен Меоан, бе победен. Само по чудо бе победен вторият надменник. Оставаше още един, за когото ще разкажем сега. Глава 9 Римско, третият надменник, беше вторият лукоп Какишов син, който се наричаше Кабракан. Аз събарям планините, казваше той. Но Хунахпо и Жбаланке победиха и Кабракан. Хуракан, Чипи Какулха и Раша Какулха рекоха и казаха на Хунахпо и Жбаланке. Нека вторият лукоп Какишов син да бъде също победен. Тази е нашата воля. Защото не е добре, че съществува на земята, като превъзнася своята слава, своето величие и своята власт, а не трябва да е така. Заведете го с ласкателства там, където изгрява слънцето, рече Хоракант на двамата младежи. Много добре, уважаеми господарю, отвърнаха те, защото това, което виждаме, не е справедливо. Нима не съществуваш ти, ти, който си мирът, ти, сърце на небето, рекоха момчетата, докато слушаха заповедта на хоракан. В това време Кабракан се беше заел да разтърсва планините. При най-малкия удар на краката му, о земята заеваха големите и малките планини. Те го свариха момчетата, когато запитаха Кабракан. Къде отиваш, момче? Никъде, отвърна. Тук местя планините и ще ги съборя за винаги звезда 49, рече в отговор. После Кабракан запита Хонах по Жбаланке. Защо сте дошли тук? Не познавам вашите лица. Как се казвате? попита бракан. Нямаме име, отвърнаха те. Ние сме просто стрелци с духателни тръби и ловци с чаталести прашки и с планините. Бедни сме и нямаме нищо свое, момче. Само вървим и с малките и големите планини, момче. И тък му видяхме една голяма планина, там, гдето червене е небето. Наистина се издига много високо и се извисява над върховете на всички хълмове. Зато и не можахме да хванем нито едно птиче, нито две птичета в нея момче. Но истина ли е, че ти си можел да събаряш всички планини? момче? рекоха Хунахпо, и жбаланке на кабракан. Истина ли е, че сте видели тая планина, дето казвате: Къде е? Щом я видя, ще я срина? Къде я, видяхте? Натам е, където изгрява слънцето, рекоха Хунахпо и жбаланке. Добре покажете ми пътя, каза той на младежите. А не, отвърнаха трябва да вървиш помежду ни. Единият ще върви до лявата ти ръка, а другият до дясната ти ръка, защото държим тръбите си и ако има птичета, ще стреляме по тях. И тъй крачеха радостни и опитваха своите тръби. Но когато стреляха, не използваха глинени топчета, ами само с духване събаряха птичетата, когато стреляха по тях, и Кабракан много се дивеше на това. Момчетата веднага накладоха огън, и започнаха да пекат птичетата на огъня, обаче намазаха едно от птичетата с тисате, звезда 50 покриха го с бяла пръст. Това ще му дадем, казаха, та да му се прияде от миризмата, която издава. Това наше птиче ще бъде неговата гибел. Както пръста покрива това, птиче по наша воля. Те ще го тръщнем в пръста и в пръст ще го погребем. Велика ще е мъдростта на едно сътворено същество, на едно образувано същество, когато съмне, когато се развидели, рекоха момчетата. Тъй като желанието да хапне е естествено от човека, кабракановото сърце сега жадува. Говореха помежду си Хонахпо и Жбаланке. Докато те печаха, птичетата се зачервяваха на огъня, а мазнината и сокът, които капеха от тях, издаваха най-вкусен мирис. На кабракан много му се искаше да ги изяде. Остата му се наливаше, той се прозяваше и му течаха лиги и слюнка от възбуждащия мирис на птичетата. После ги попита, какво е това ваше ядене? Мирисът, който усещам, наистина е приятен. Дайте ми едно парченце и мрече. Тогава дадоха едно птиче на кабракан, птичето, което щеше да бъде неговата гибел. И щом го изяде, тръгнаха на път и стигнаха на изток, гдето беше голямата планина. Но тогава вече отслабнаха нозете и ръцете на кабракан вече нямаше сили поради пръста, с която бяха намазали изяденото от него птиче и вече не можа да стори нищо на планините, нито му бе възможно да ги срине. Момчетата го вързаха веднага. Вързаха му ръцете на гърба и също му вързаха врата и краката заедно. После го хвърлиха на земята и още там го заровиха. По този начин бе победен Кабракан само от Хонахпо и Жбаланке. Не би било възможно да се изброят всички неща, които те извършиха тук на земята. Сега ще разкажем за раждането на Хонахпо и Жбаланке, след като разправихме първо за унищожаването на Лукоп Какиш, на Сипакна и на Кабракан тук на земята. Бележки към първа част. Звезда 10 бяха във водата, защото кичианците свързвали името на Гокомац с водната стихия. Епископ Нунес, Дела Вега Диес 15, казва, че Гокомац е змия с пера, която ходи из водата как чикелският ръкопис разказва, че един от първобитните народи преселили се в Гватемала. Бил наречен го понеже спасението му било във водата. Диес 15 Вега, Нунес Дела, около 1642-1706 година. Доминикански монах, законодател и писател, роден в Нова Гренада, сегашна Колумбия. От 1684 година до смъртта си бил епископ на Чиапас, днес Мексикански щат. Основното му произведение Епархийски устройства на Чиапаското епископство било предназначено да ръководи индианците по християнски път. Първата част на книгата е написана през 1689 година, а втората между 1693 и 1695 г. Публикуват се през 1702 г. в Рим. Звезда 11 на Маянски гук гуц или к ук кю уц кук кук е птицата, която днес се нарича кецъл, пхаромац русмоцинно. Същото име се дава на красивите опашни пера на тая птица, които се наричат кецали, коетзали на ноателски. Рашон, раксон или рашум, раксом е друга птица с небесно синя перошина, според басета, диес 16 птиче с на гръд и сини криле според речника на францисканските отци. Ранчон, Рансхон, на простонародния език, в Гватемала е цотинга амабилис, с син цвят или лави гърди и гърло, наричан от мексиканците шюхто тотел ксюхто Перата на тия две тропически птици, които изобилствуват особено в областта Верапас, от най-древни времена били използвани у маянците за церемониални украшения на владетелите и на главните господари. Дие 16 басета, Доминго де Монах, автор на речник на кичански език, 1698 година, Не издаван. Ръкописът се намира в Парижската национална библиотека. Звезда 12 с присъщата на кичианския език. С битост авторът разказва как в ума на образователите се родила ясно мисълта, как се разкрила необходимостта да бъде създаден човекът, последна и върховна цел на сътворението според финалистките Диес, 17 представи на кичианците. Идеята да бъде създаден човекът била възприета тогава, но както ще се види в хода на повествованието, била приложена на дело много по-късно. Диес, 17 финалистки, от финализъм, т.е. телеология, идеалистически мироглед, според който всички явления са целенасочени, а развитието в света е осъществяване на предопределена крайна цел Звезда 13, Хуракан, Диес 18, Хурацан, Един Крак. Какулха Хуракан, Цацулха Хурацан, Еднокрака Мълния, т.е. Светкавицата. Чипи Какулха Диес 19, Цхипи Цацулха, Малка Мълния. Това е тълкуването на Хименес. Третият, Раша Какулха Диес 20, Ракса Цацулха, е Зелената Мълния според същия писател. И Светкавицата или Грамотевицата, според Брасьор прилагателното раш, ракс, има между другите си значения, това на внезапен или неочакван. На какчикелски раш ханахих, ракс ханахих, е светкавица. Освен всичко това на кичеански и на какчикелски ракан, рацан, означава голям или дълъг. Диес 18 хуракан, ху, ху. Раздухвам главните, намесвам се, слагам едно нещо върху друго. Рад, рад вихрушка. Ракан, рацан. Крак, еднокраката вихрушка, която разбърква нещата, според естрада Монрой. Диес, 19 чипи, какулха, чи, каи, уста, пи, паи, свистя, ка, к, мелничен камък. Ха, ха, вода, река. Вода, която свисти, движейки мелничния камък. Диес, 20 раша, какулха, раш, ракс. Зелен, синкав зеленосинкава вода, която движи мелничния камък, звезда 14 буквално, горското човече. Древните индианци вярвали, че горите се обитават от тия същества пазители, вид горски духове, подобни на Алуш, Алукс, Умаянците, звезда 15 вместо Пума и Ягуар, навсякъде в превода си Ресинос пише Лъв и Тигър, имената, дадени погрешно на тия животни от първите европейци звезда 16 Ратит Ких, Ар Атит Куих, Ратит Сак, Ар Атит Зац. Тук думата Атит трябва да се разбира в събирателен смисъл, обхващащ двамата дедиш пякок и Шмукане, които в текста после са наречени с имената си. Същият израз се чете по-нататък. Звезда 17 авторът нарича дваш майка Хунах Пулуч и дваш баща Хунах Пултю, определяйки по този начин пола на всеки го от членовете на творческата двойка, звезда 18 на това място в текста, изглежда се изброяват обичайните занаяти на тогавашния човек. Авторът призовава Ахкуал, Ахкуал, който очевидно обработва изумрудите или зелените камъни, Ахяманик, Ахяманиц, Сиреч Златаря или Сребраря, Ахчут, Ахцхут, Ваятеля или Скулптура. Ахцелам, ахцелам, дърворезбаря или столаря. Ахрашалак, ахраксалац, сиреч, който произвеждал зелените или красивите блюда. Ахрашасел, ахраксазел, който изработвал чашите зелени и красиви, понеже думата раша, ракса има и двете значения. Ахгол, ахгол, който обработвал смолата или копала. Диез 21 и накрая, ахтотекат. Ахтоотецът, който несъмнено бил сребрарят, Тоотекът. Тоотеките Диес 22 наистина били големи майстори в сребрарското изкуство, на което, според преданието, били научени от самия кецалкуател. Диес 21 копал, цопал, испански от науателски цопаули, смола, добивана от различни видове едноименно дърво, цупхорбия хетеропхилия. Най-ценното и главното от маянските благовония. Извлича се посредством нарези по стъблото и клоните. Така обаче назовавали и други смоли. На майянски е известен семената пом, пом и пасим, пасим. С него търгували, плащали данък, употребявали го за лечение. Обикновено жреците му придавали различни форми на човек, животни, идоли, сърца, топчета. Жълтите стъкловидни късчета и до сега се използват в Гватемала и в Мексико като благовоние горено върху жарава. Диез 22 отеки. Народ от науателското семейство установил се през 8 век по земите на Централното мексиканско плато с столица Тула, Шикок Титлан. През 10-то римско 12 век толтекската култура достига своя разцвет и упражнява силно влияние върху много народи, сред тях астеките и маянците, у които толтек означавало човек на изкуството. Звезда 19 ците, зите, цитово дърво, Хрина Цурало Дендрон. На мексикански язик е Цумпанкуоитъл, Цумпанкуахуито. В селата се използва за направа на огради. Плодът му е шушулка, съдържаща червени зърна, прилични на бобовите, с които индианците от край време си служат, заедно с царевичните зърна, при своите гадания и вълшебства. Звезда 20 тахците, от зите, който отгатва съдбата по цитовите зърна. Басета тълкува думата като вълшебник – и такъв е в случая Шпиакук. Звезда 21 тук Ресинос употребява думата субстанция, означаваща и вещество, същност, обургес и шек. Тя е преведена с плазма. Звезда 22, обикновено в Гватемала-Кичанското име сибаке, зибакуе, се употребява за обозначаване на това растение от семейство тифови, много използвано за приготвяне на рогоски, наричани в страната Трастикови рогоски звезда 23 шек от колач, ксе Ше, ксе, изпражнения. Кот, кот, гръблива птица. Лешоят, звезда 24 камалоц, цамалоц. Кам, кам, смърт. Лоц, лоц, будли. Който убива с будли, звезда 25 куцбалам. Цуцбалам. Коц. Соц. Нагърчвам, набръчвам. Балам, балам. Ягуар. Ягуарът, който обезобразява. Звезда 26 Тукумбалам. Туцумбалам. Тукум, Туцум. Набръчквам, разрушавам. Ягуарът, който разрушава с удари на лапите. Звезда 27 Ресинос употребява думата Кумал и понеже тя не е разпространена извън Мексико и Средна Америка, обяснява я последния начин. Кумал, Цумаоли на мексикански язик, Шот, Ксот, на кичански голямо блюдо, подобно на глинен кръг, което се използва за печене на царевични питки. По размер, форма и предназначение отговаря на нашата подница, звезда 28 в оригинала. Кика, куица, мелничен камък, метате в Мексико. Маянците не познавали мелници и воденици. Мелничният камък, за който става дума, наподобява по-скоро нашия хромел царевичните зърна се стривали с каменна точилка върху плосък камък, приличащ на масичка. Звезда 29 кучетата, чието месо дървените хора ядели, не били съществуващите днес в Америка, а разновидност, която испанските летописци наричат неми кучета, Диес 23, защото не лаяли. Домашните им животни били пуекът, фазанът и дивата кокошка. Диез-23, тоя вид предиспански кучета, съществуват и днес, отглеждат ги богати любители на редки породи. Естествено, месото им вече не се яде. Необичайното от тези животни не е приписваната им немота. Лаят, макар и твърде рядко, а обезкосмеността им, поради която нямат бълхи и понякога майянците спели с тях, за да се топлят. Днес са известни три вида от тези животни – а поради сведения от някои митове се предполага, че преди идването на европейците е имало и окосмени кучета, звезда 30 тия думи просто подражават на звука, издаван от камъка, когато върху него се мели царевица. Звезда 31 представата за древен потоп и вярването за друг, подобен на описвания в това място на попол Вух, който щял да бъде краят на света, все още съществувала сред гватемалските индианци в годините, последвали испанското завоюване, както се чете в кратка възхвална история. Главацксксксв от Лас Касас, звезда 32 според Куаухтитлански летописи. Анализ Дийцу Аухтитлан, в четвъртата възраст на Земята, издавили се много люде и изхвърлили в планините други и станали маймуни. Превод на испански Галисия Чималпопока, звезда 33 окуп Какиш, Вуцубцакуикс. Сиреч 7 и Диез 24 Целият този епизод е напълно приказен и без връзка с някакъв исторически факт. Кичанците често използвали числото 7 укуп, в собствени имена, както ще се види в хода на тая книга. Диес 24 Глака Майо, или Глака Мая папагал от вида Ара Макао голям колкото кокошка с червена, синя, зелена и жълта окраска. Звезда 34 това изглежда е намек за наводнението, унищожило дървените хора. По-нататък разказвачът отбелязва, че Лукуп Какиш е съществувал по време на наводнението. Общата представа у индианците била, че не всички първобитни човеци загинали в потопа. Звезда 35 Жбаланке, Баланкое, Жбалам, Ксбалам, Ягуарче, Кех, Куех, Елен, Малък Ягуар, Ловец на Елени. Звезда 36 Духателна тръба, Оръжие, познато на български също с името Сербатана. Първобитните народи го използват за лов до ден днешен. Представлява тръба, дълга от 1,5 метра до 4 метра, през която се издухва стрела, прелитаща до 45 метра. Върхът на стрелата понякога е намазан с отрова. Може да се изстрелват и малки топчета от изпечена глина. Маянците си служили именно с такива топчета. Или с корави семена, носени в мрежа, по време на лов на птици, които убивали заради месото и перата. Хунахпо и Жбаланке са баряли птичетата само като духвали през тръбите, което показва, че са били свръхестествени създания. Звезда 37 си пакна. Зипацна. Сип. Зип. Пушек. Пак. Пак. И сушена кожа или черупка. На. Но. Първи. Звезда 38 кабракан. Цъбрацан. Кап. Кап. Втори. Две. Ракан. Рацан. Ходила който има две ходила. Звезда 39 играта на топка била широко разпространена в цяла до Колумбовска Месоамерика. Днес се играе на различни места, ала не е известно дали по същия начин, както някога. Предполага се, че у майянците и астеките играта е била еднаква. Според техните вярвания била измислена от боговете. Имала обредно, астрономическо, боговерско и гадателско предназначение. Но и се отдавали и за развлечение – след спечелване на война и други, често преди или след играта вършили приношения. Участниците бивали както професионалисти, така и любители, според някои следователи, само благородници. Различни по големина, игрищата имали формата на две букви Т, съединени в основата си и ограничени от двете страни с постройки. Най-голямото познато игрище се намира в Чиченица, с размери 166 метра на 68 метра край всяка надлъжна страна, се издигала тераса за зрителите и ръководещите състезанието. Имало и статуи на боговете, покровители на играта. Състезателите, разделени на два отбора, трябвало да вкарат топката от твърд каучук в противниковата халка, закрепена озида, издигнато споредно на терасите. Може ли да докосват топката с коляно, лакът, хълбук, според някои автори, било допустимо да я удрят и с ръка, от китката до лакътя. Предпазвали се от тежката топка, по обем почти колкото футболна, с нарочни ръкавици, на коленници, на лакътници и подсилено с кожа парче плат, покриващо тялото от кръста до бедрата. Смята се, че само най-сръчните удрели топката с хълбук. Победата се постигала по два начина. Чрез вкарване на топката в хълката или чрез прехвърляне отвъд черната или зелена черта, разделяща игрището на две поточки. Топката не бивало да пада на земята и понякога състезателите успявали да я задържат цял час във въздуха. Имало и жертви от ударите й. Играчът извоювал победата, бил възхваляван с песни и танци, подарявали му богато украсено парче плат и скъпи пара, можел да вземе дрехата на кой да е зрител. По време на състезанието присъствуващите залагали – някои даже се разорявали, губейки скъпоценни камъни, пера, платове, животни, роби, съпруги и собствената си свобода, звезда 40 чигък, цхигък, чи, каи, уста. Как, цац, огън. Вероятно, вулкан. Пекул, пецул, пек, пец, пещери. Ул, ъл, придошла вода. Навярно вулканата Гуа, испански вода. Яшканул, и я, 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 приближавам, шканул, ксанул, жълто. Ул, ал, придошла вода. Навярно вулканът Санта Мария. Макамоп, мацамоп, ма, мо, отрицателна частица. Кам, кам, умирам. Оп, оп. Куркума, вид растение. Хълмът, на който расте куркумата, предизвикваща смърт. Хулиснап, хулиснап Хул, хул дупка, из, из, картоф, нап, нап, първи. Мястото, където пораснал първият картоф, звезда 41 нансово дърво, нанс, испански, 10-15 метрово дърво с дребни плодове, напомнящи жълти череши, с Расифолия. Испанското име идва от науателското нантли, сиреч майка. Растението е известно и с други названия, намира широко приложение в народното лечителство – Плодовете му се ядат сурови, използват се за приготвяне на напитки. А кората му поради високото таниново съдържание служи за щавене на кожи, боядисване на тъкани и други. Звезда 42 тук се появява хун, -хун по вместо хун ахпу. Очевидна грешка, която е поправена в хода на повествованието. Звезда 43 саки ним ак за нимац Големият бял глиган. Саки нимациис за нимациис Голямото бяло писоте. Старецът и старицата представляват творческата двойка, която се появява с различни имена в цялата първа част на тия истории. Звезда 44-400 момчета. Омучка Холап. Омучка Холап. Използвано е събирателното име, за да се обозначи голям брой. Куп. Звезда 45 Моц. Моц. Куп. Бургес и Шек превеждат Моц като плеядите звезда 46 петелски крак. Ек, ец, растение от вида бромелия с големи и лъскави листа, което расте по дърветата, звезда 47 други по-малки листа, наречени пахак, пахъц, казва Хименес, звезда 48 планината Меоан, Меуан, се издига на запад от градчето Рабинал, в местността на река Чихой, звезда 49 буквално, докато има слънце и виделина звезда 50 от налателското тисател, тисто, гипс. Авторът използва маянската и кичанска дума сахкап, захцап, която се прилага за вид естествен бял цимент, употребяван от древните индианци.